Добре, пуснахме записа. Днес ни предстои една много приятна лекция. Няма в нея код, няма някакви сложни неща. Това, което има, е обща култура, свързана с интернет и с мрежите. Ще поговорим за някои фундаментални неща, свързани с интернет, свързани с това, което задвижва тази система, благодарение на която можем да се свържим във всяка една точка на света, където също има друга машина, вързана към интернет, да изпратим за много малки части от секундата дадено съобщение, по даден канал, по даден протокол, по дадени правила, то да стигне до там и ние да можем, примерно, да си шерваме снимки с котки в този интернет, да можем да си пишем есе и да получаваме най-различни подаръци. Това всичко е възможно единствено и само благодарение на тази мрежа. Но тази мрежа, тя се подчинява на някакви правила, в които, разбира се, няма да влизаме в кой знае какви детайли, но ще обясним основните неща, принципи на работа на интернет и ще видим как сме стигнали до там. Тоест, ще поговорим за това малко как се е развил интернета, малко история, малко отново за обща култура, за да се стигне до момента, до който използваме системите, които използваме в момента. За да се стигне до момента, в който за по-малко от 100 милисекунди можете да изпратите съобщение до Америка и то да стигне до там благополучно и да сте сигурни, че да сте получили валидация, че това съобщение е стигнало. Той ще поговорим малко за историята на интернет, че видим, че всяко нещо вътре в мрежите и в интернет е логично свързано и е създадено с някаква цел. Всичко вътре се подчинява на някакви правила. Ще поговорим, както казахме, за историята, ще поговорим как е възникнал, как работи интернета, какво прави, как се изпраща и получава информация, тъй като едната основна цел на интернет и въобще на мрежите е да изпратим нещо до някъде и да получим някаква обратна информация. Тази информация може да има най-различни проекции, най-различни, по най-различни начини може да изглежда. От изпращане на съобщение до изпращане на файл през, примерно, някакви строго секретни криптирани данни между две държави. Всичко това нещо може да бъде прехвърлено благодарение на правилата и на дългогодишния труд, който са положили колегите, създавайки основните неща, правила и модели в рамките на интернета, който използваме в момента. Ще поговорим за интернет протокола, ще поговорим за TCP, UDP, кое, какво и как работи. Всичко, което ще споменем днес, е някакъв термин, нещо, което е хубаво да го знаете. Няма да ви изпитваме върху него, но е изключително важно за да разберете и по-натам, когато минете в вашата част от веб-трака на различните курсове, какво се случва, когато нещо се прелита по мрежата, нещо се изпраща като заявка, нещо се получава и как всъщност той до голяма степен е свързано с HTTP протокола, който разгледахме, но как работят вашите веб приложения, които вие ще създавате. След това ще видим как хората са се опитали всички тези знания, свързани с интернет, да ги систематизират в нещо, което наричаме OSI модел, или това са едни 7, да ги наречем, кутийки, в които всяко едно нещо, свързано с интернет, намира своето място в една от тези 7 кутийки, в които всяко едно нещо работи на различен на различно ниво на абстракция от останалите неща и по този начин хората са успели да изградят и да систематизират едни общи правила, свързани с интернет и неговата работа. След това ще поговорим за различните устройства, които вярвам, че повечето от тях сте чували, но какво е рутер, хъб, switch, какво е gateway, firewall и така нататък. И накрая ще си поговорим малко също по така абстрактно за това какво ни предстои от тук нататък, свързано с интернет. На къде отива интернет? Какво предстои като по-големи неща и какво всъщност какви са бъдещите проблеми, с които ще се сблъскаме и бъдещите големи неща, които предстои да видим. Всякакви въпроси, свързани с мрежи, пък и не само. Лекцията е приятна, така че може би ще остане време и за въпроси, не свързани с темата. Ако искате да зададете, стига да са свързани с IT, разбира се. Може да ги задавате на tech-common, което е, нали, за общите лекции, слайдо, името на канала. Преди да стигнем до това как работи интернет и какви са основните елементи в интернет, нека да поговорим малко неща, свързани с историята. Как е възникнал този интернет и как е стигнал до това си състояние, което е в момента.
Всичко започва, а всъщност хората си разменяли реално информация много преди интернет да възникне и преди да стане достъпен за обикновените хора. Хората си разменяли съобщения, нали, по различни начини още отдавна, но началото си разменяли чрез телеграф. Имал един инструмент, който благодарение на жици е прехвърлял някакви кратки текстови съобщения и, нали, за времето си, както в момента или преди години интернет е бил вау, за времето си телеграф също е бил вау, още началото на 19 век, ако не се лъжа, е възникнал телеграфа и е дал възможност през океана да се разменят, примерно, Европа и щатите някакви съобщения. А после се появило радиото, телевизията, различни начини на комуникация. Но мрежите, свързани с компютърните устройства, които правят и бума на това всеки да може да има достъп до мрежа и да изпраща информация, да получава информация всеки един момент, са се появили, разбира се, след възникването на компютрите. Ако едно време за да изпратите съобщение трябвало да отидете до телеграфа и да изчакате примерно някакво време да пристигне и така нататък, сега вече знаете, че това става изключително бързо и без дори само с устройства, които се намират във вашия джоб, нали, мобилния ви телефон. Нещо, което също до преди 15 години е изглеждало доста немислимо. Всеки човек да има достъп до интернет от джоба си. Както в момента може би ще ви изглеждат доста немислими неща, които може би след 10-20-30 години ще се появат. Но всъщност всичко възниква с появата на първите компютри и най-вече всъщност с това, че първите компютри са имали, те са били големи. Те са били в рамките на, например, от това помещение, което се намираме тук в момента и дори доста по-големи. И са се правили с такива различни части, компютърни части и механични, по-късно електронни части, които са генерирали едно огромно количество топлина. И за хората, понеже тези компютри не е имало друг вариант да им кажете какво да правят, т.е. да им вкарате компютърната програма, която искате да се изпълни, освен да влезете вътре в самото помещение и с едни перфокарти или под някаква друга форма, вие да вкарате тази информация, да вкарате инструкциите, които тази система, тези първи компютри да изпълнят. И един от първите проблеми е било тази топлина, всъщност. И хората са измислили в най-първите си варианти някакъв отдалечен достъп чрез кабел през друго помещение, където не е толкова топло, да могат да пратят тези инструкции. И това са най-първите, бих казал, напъни, защото те не са точно истински интернет или мрежа, но напъни да се прави връзка между две устройства. Едно по-малко устройство, което знае, разбира само от, примерно има само клавиатура и натиснатото от вас го праща като инструкция до голямата машина, където е топло. И също така е дало възможност и по-натам вече, още по-отдалечено, без да се налага да ходите от тези големи помещения, които могат да се намират в друг град или в друг щат, тъй като в началото за компютрите, когато говорим, става просто основно за Америка, е трябвало да пропътувате дълго разстояние или да ги пратите по почтата тези огромни инструкции, за да стигнат до машината и да могат да се изпълнят. Може би сте виждали на първите космически апарати, горе-долу толкова са били високи листите, наредени с инструкции за самия апарат, нали, за да може той да работи ефективно. И 1957 година, всъщност, тя е доста така добра година за компютрите. Тогава са измислили нещо друго интересно, нещо, което също сме свикнали с него. Измислили са как компютрите да паралелно тогавашните, ако можем да ги наречем компютри, да работят с няколко програми едновременно. Тоест да могат, разбира се, това са били големи компютри основно, където само научните хората от научните среди са могли да ги достъпват и да пускат програми на тях. Обикновен човек не може да отиде едно както сега до библиотеката и да използва интернет. Тогава определен кръг хора са ги ползвали, но тези големи компютри са ги направили да изпълняват повече от едно нещо едновременно. И тогава още повече се засилила нуждата от това да има връзка към тези машини, за да може тези програми да им бъдат подавани. 57-ма година също всъщност тя е важна година, защото тогава щатите виждат колко са назад технологично. Тогава се изстрелва и Русия изстрелва първия спутник 1. И тогава щатите разбират всъщност колко
колко Русия е по-напред от тях. Нали? Това в разгара точно на студената война. И те създават една много популярна агенция, която може би сте чували, ако сте чели някъде за интернет. Агенцията, която те кръщават ARPA. ARPA, която по-късно се кръщава DARPA и така нататък. Но това е агенция, която на щатите, за щатите е била изключително важна и е била агенция, която е трябвало да навакса пропуските, технологичните пропуски в развитието на щатите. Като, например, че още не са пратили спътник в космос. Нали, една от основните задачи. Друга основна задача, много важна, която си поставя тази агенция, е и тя в последствие успява да я постигне в края на 80-те години. Тази агенция си поставя и леко-полеко изпълнява задачата да свърже всички такива машини, компютри в някаква обща мрежа. В първите години е имало много малък брой компютри, които са започнали да се свързват в една такава обща мрежа. Тези компютри са били, разбира се, основно правителствени или са били компютри, които са се намирали в различни университети. Нали? И тук става въпрос за основно големите университети, примерно в Станфорд, в MIT и така нататък, в Калифорнийския. Тоест, тези машини са успели да ги вържат в една обща мрежа. Паралелно с това обаче в други държави, например във Франция и в Великобритания, две други основни, така, да кажем, пионери в интернета, са започнали да правят паралелно нещо подобно. Започнали са да правят някаква връзка между техните машини, нали, започнало е да става по-популярно да има компютри. Под по-популярно имам предвид не крайни хора да имат компютри, а повече университети и държавни такива правителствени структури да имат достъп до такива машини, до такива компютри. Тук говорим за 60-те и 70-те години, все още крайните клиенти, т.е. крайните хора нямат достъп до такава машина. Те нямат възможност и не знаят как да борят с такава машина. Тъй като персоналните компютри реално се появяват доста по-късно, 80-те, 90-те години стават още по-популярни и те нямат дори някакви начални такива персонални компютри, които правят 70-те години, те нямат достъп до такава глобална мрежа. Тяхната работа е да си го вземеш, да си принтираш нещо, примерно. Да? Да. Можем, да, сега ще се опитаме. Така. Това е свързано с мрежите в началото. Също така, после, леко-полеко тези мрежи, свързвайки вече 5, 10, 15... 20 университета и техните машини са започнали да се сблъскват с един много интересен проблем, който ще видите след малко в един от слайдовете, че си има някакво конкретно решение. Реално появил се тази мрежа, да кажем, в момента говорим само за щатите, тя е свързала, да кажем, 4-5 такива университета. Каква е била връзката в тези ситуации? Тези години всъщност, връзката е била, че всяка една машина, която е била част от мрежата, е знаела адресите и връзките на всяка друга машина. Така е работила тогава мрежата, всяка знае за всяка друга. Появяват се нови машини, всяка стара научава за новата, разширява се тази мрежа и в един момент се стига до момента, в който не е много добре всяка мрежа, всяка система да има изградена връзка до друга система. Тъй като, нали, при 4 такива, при 4 машини, лесна работа. Обаче при 400, тук вече говорим за стотици хиляди връзки всяко с всяко. И тогава са измислили така наречения централизиран достъп. Тоест, имало е една система, която е отговаряла за това да поддържа актуален списък на всички други системи, вързани с нея. И това е позволило също до известна степен, не до безкрайно, до някаква степен да се вържат много на брой машини към тази една и всяка машина, която има по някакъв начин желание да изпрати данни до друга машина, минава през тази междинна машина. Тоест, влиза тук и тя знае как да ротира към тази друга машина. По-късно са се сблъскали с най-различни други проблеми. Например, ако искате да изпратите едни данни от едно място до друго, примерно от тук, искате да изпратите данни до тук, искате обаче да изпратите данни до тук,
това не е можело да става в рамките на един канал. Тоест, ако искате да изпращате данни, трябвало е първо тези данни в тяхната цялост, те могат да са много големи, могат да се изпращат с дни, трябва в целостта си да стигнат до тук и чак тогава се освобождава този канал, за да може да се изпратят други данни, които могат да са много по-малки, да се изпратят за минути и секунди, но те така работят нещата, че трябва да изчакат големия пакет да премине. И тогава през 60-те години са започнали да измислят така наречените пакети. Така нареченото пакетно ротиране, благодарение на което и в момента всъщност интернетът до голяма степен работи на такъв принцип, при което всяко едно нещо, което искате да пратите, се разбива на малки парчета, тези парчета се номерират, обвиват се в едно по-голямо парче, в което пише кой изпраща, докъде изпраща, самите данни, които изпраща и примерно номера на парчето, което праща, за да могат да бъдат събрани в тяхната цялост и съответно да бъдат така после да бъдат събрани в общия файл. И разделянето на пакетите позволява това нещо да става, да се изпращат паралелно различни файлове, но проблема с тази линия, даже ако си спомняте едно време телефоните, понеже в началото до голяма степен мрежите, първоначалните мрежи, които са се създавали, тогава още не говорим за интернет, но пак 70-те, 60-те, 70-те години, този интернет е бил базиран основно върху телефонните мрежи, съществуващите телефонни мрежи, които по това време са били пръснати навсякъде. Разбира се, тези телефонни мрежи са се използвали само от тези няколко компютъра, които са били вързани в общата мрежа. Все още хората не са имали достъп. По-късно ще се появи за тях, разбира се, достъп през тази телефонна мрежа, но телефонните мрежи, ако си спомняте, едно време са били такива, че при тях не може паралелно да върви повече от една комуникация. Тоест в един момент може да върви само един телефонен разговор. Не могат да вървят два. Трябва да прекъсне първия, за да може да се използва линията за повече от едно нещо. И тогава също хората измислят този начин на прехвърляне на данните, при което се използват една мрежа паралелно, за да се изпратят няколко данни. Което също дава някакъв така стабилен тласък на развитието на интернет. По-натам казах ви, тези мрежи се развиват паралелно. Штатите започват тази мрежа да става все по-голяма, да става от 200, от 300, от 400 такива машини. Паралелно в Великобритания и във Франция се развива подобна мрежа. Тези мрежи си комуникират вътре помежду си по едни правила. Примерно, американците си измисли един начин на прехвърляне на тези пакети, за които споделихме, французите, други, Великобритания, трети. Тези различни начини на работа на мрежите не са позволявали тези мрежи да бъдат свързвани помежду си. И тогава е имало нещо като паралелни, няколко паралелни мрежи в така по-развитите държави, които са се техния обем се увеличавал. В един момент хората са седнали, направили са консорциум от няколкото по-големи държави, а консорциума винаги е хубаво нещо, защото седят на една маса и се разбират как могат тези различни мрежи да ги вържат в една обща мрежа. Измислят тогава така наречения TCP/IP, за който ще поговорим, протокол на пренос на данни, стандартизират и пренастройват всички мрежи да работят с този протокол, с тези правила. И това е и нещото, което използваме и до днес. TCP/IP-то, този набор от правила и протоколи, е нещо, което се е запазило от тогава до сега. Това се случва 70-80 години. Как се свързват тези мрежи помежду си? Как се свързва една мрежа, кабелна мрежа, защото всичко това се случва или по телефонни линии, или по някакъв друг вид кабел, но се случва като мрежа и връзка в рамките на някаква държава или в рамките на някакъв континент. Как тези неща се свързват? Ами тогава, по това време, космическите програми на различните държави са били доста развити и са направили сателити. Няколко сателита, които са могли да четат данни от Земята и да обменят данни с Земята
и са вързали мрежата с, на щатите, с мрежата на UK, с мрежата на Франция. И тогава вече, в този момент, за първи път се говори за така наречения интернет. Тогава той се развива като концепция. Тогава те го наричат, оттам идва, нали, нет и интер, и те го наричат the internet. Тоест, свързаната, интегрирана мрежа от всички други мрежи, които по това време са съществували. Тогава, благодарение на тези сателити, е изпратени примерно първият имейл или първите данни от UK до щатите, използвайки тази така наречена мрежа. Това защо го казвам? За да видите всъщност как са проистекли и откъде идват всички тези основни правила и протоколи, за които ще споменем. Те са се появили, защото на хората им се е наложило да имат общи правила, с които да си стиснат ръцете, за да могат да си комуникират всички тези мрежи. Сега тук се появяват и на различни други неща, но няма да обръщаме внимание. Появява се самата мрежа, вече устройствата биват вързани към тази мрежа. От един момент нататък спира да има нещо централизирано, което да знае за всички други компютри. Тъй като това започва да става трудно за поддръжка, започва да издъхва и не може в него да се съхранява цялата информация за всички компютри. Особено пък едно време, когато компютрите са били толкова слаби, нали, че им е било трудно вече 500-600 компютъра да знаят адресите им, локацията им, как да ротират до тях и така нататък. Но всъщност преди това, само ще ви покажа една снимка. Не знам дали сте виждали, има едни, не знам дали ще успея да ги намеря, едни жени, които, когато едно време е било така, когато като се обади някой и те местят един кабел от едно място в друг. Виждали ли сте такива снимки? Има много, да. Всъщност това е било първото така ротиране в света, свързано обаче с телефоните основно. Тези, основно жени са по снимките, махат един кабел от едно място, го слагат на друг, друг с друг и по този начин връзват някакви телефони, за да се направи телефонен разговор. Това нещо после, разбира се, се сменило с автоматично, от ръчно на автоматично, но това нещо е и принципа, по който работят в днешно време рутерите. Те са тези, които знаят какво идва при тях, на къде отива и знаят на къде да го пренасочат. Нали? Кой от всичките канали, с които са свързани, понеже един рутер може да е свързан с много канали, как, получавайки информацията, която вие искате, на къде да я засили. Нали? Кой е следващия рутер, до който тя ще стигне, и така през 5, 6, 10, 20 рутера, вашия пакет, вашата информация скача и стига до крайната си дестинация. Но просто това оказвам, защото в един момент се появяват тези рутери, появяват се разни устройства, с които са свързани други устройства, но лимитиран брой. Тези устройства са свързани съответно с някакви други и така се появява една огромна мрежа от свързани устройства. Някои устройства са крайни, крайни устройства, които едните от които наричаме клиенти, има и други крайни устройства, които наричаме сървъри. Но за да стигне вашия пакет от едното си място от другото, той бива ротиран по такъв начин и през няколко рутера минава през няколко държави дори, засилва се и стига до щатите. Друго интересно нещо е, едно време тези сигнали са пращани по сателит, обаче това е било доста бавно. Понеже да се изпрати сигнал до сателита, знаете, че сигнала колкото и бързо да пътува, той не може да пътува по-бързо от скоростта на светлината. От тук до щатите примерно, ако пратим един сигнален лъч, той ще стигне за около 100 милисекунди, нали, една светлина, потенциално. Ако пратим обаче от тук до някой сателит информацията, тя ще има доста по-голямо забавяне. Може би няколко пъти по-голямо забавяне, нали, докато се върна обратно. И малко по-натам в годините вече, когато са се развили там 90-те, 2000-та по-скоро, тези сателити, тяхната работа е била заменена от подземни оптични кабели. Тогава са измислили така наречените оптични кабели, с които е било възможно да пренасят информацията под формата на светлина, под формата на фотони. Оказало се, че това нещо е доста оптимално, бързо и върши прекрасна работа. И в момента има огромни дебели оптики, разположени под океана, между Европа и Щатите и нататък вече към Азия, към Африка и така нататък континентите. Тези дебели, огромни оптики пренасят вашата информация в момента, в който ви отворите някой сайт, който се намира в щатите физически. Реално
Той минава в момента чрез светлина с такива оптични кабели под океана. Казахме, че има два основни типа крайни връзки в тази мрежа, в тази огромна свързана мрежа, която наричаме интернет, която свързва всички тези компютри и мрежи на всяка една от държавите. Едните са клиенти. В съвременния свят клиент е всяко едно нещо, което може да си представите, че е свързано с интернет. Смарт телевизора ви, климатика ви, телефона ви, всяко едно устройство, лаптоп, разбира се, всичко, което има достъп до интернет. От другата страна седят едни специални машини, които най-често се намират в специални дата центрове, специални помещения с много-много наброй такива като тях машини, където се намират най-често така наречените сървъри, веб сървъри, имейл сървъри и така нататък, чиято работа е да под някакъв начин, нали, те не са крайни машини, те не са лаптопи, те дори нямат екрани. Тяхната работа е на тях да работят специално направени програми, които да получават тази информация, да я обработват, да я записват, да я препращат към други такива машини като тях. Но всичко това нещо се случва чрез тази мрежа, направена по средата, която ние наричаме интернет, нали, връзката всъщност между всички тези неща. По-натам вече в годините се появяват най-различни други експерименти, които всъщност от експерименти се превръщат в неща, които и до днес използваме. Например, 90-те години, ще ви излъжа 89-та, 90-та се появява първите наченки на световната World Wide Web, нали, на световната мрежа, на мрежата, в която тук не говорим интернет, на него можем да гледаме като нещо по-абстрактно, като нещо, което можем да изпращаме всякакви данни, но в по-конкретен смисъл 89-90 се появява World Wide Web и първите така идеи за това крайните потребители да имат достъп до такава една глобална мрежа, в която да четат новини, времето, дори да си разменят някакви съобщения. Появява се тогава вече започва и бума на персоналните компютри в 80-те години. Всеки човек в Америка или повечето, които могат да си позволят, се здобиват с компютри, макар че по това време не са много скъпи, но не са и много евтини. И всяко едно от тези компютри е имал възможност чрез телефонната мрежа, която така или иначе е изградена до дома на човека, и чрез модем да се върже вече до тази огромна мрежа. И от 80-те години изведнъж, както интернет се е бил ползвал за връзка на университети помежду си, които да споделят знания и да си разменят данни, изведнъж интернет започва да се използва от крайните клиенти. А крайните клиенти, освен да се вържат един с друг и да си разменят съобщения, започват да имат нужда от това да прочитат информация, нали, да споделят нещо, да го напишат някой друг, да го прочете някъде. И оттам вече започва нуждата от този интернет да се появява. Те двете неща съответно се развиват паралелно. Персоналните компютри с интернет. И тогава вече започва да става бума на интернет. Тогава се размножават тези рутери, размножава се тази огромна вече мрежа, която позволява, както ви казах, и Европа и Щатите да си комуникират помежду си, което за тогавашното време е било изключително голямо постижение. Появяват се първите браузери, появяват се първите базови начини, по които може да се визуализира някаква информация от интернет. Първите страници, появява се HTTP протокола, появяват се 90-те години сайтове като да видим Yahoo, там 94-та се основава. Може да видим първата му страница как изглежда, нали? Всъщност, дори не изглежда толкова лошо. Горе-долу така. Разбира се, всичко се можело да се чете. Това е някакво компресирано изображение, затова не го виждаме толкова добре. Но общо взето страницата била изключително семпла. Имало е картинки и за времето си това да визуализирате картинка, примерно в някаква страница, също е било някакво огромно вау нещо. Не е имало някакъв JavaScript, не е имало CSS и както виждате всичко под някаква форма, нали, после се появяват и CSS и JavaScript, под някаква форма нещата са успели да се визуализират по много примитивен и все пак добре подреден и визуален начин. Тази картинка затова е с толкова слаба резолюция, защото реално, ако съпоставим тогавашните екрани с сегашните, тази картинка може би имала някаква такава резолюция като тази. Нали, тогава са били такива екраните, само че се е виждало нещо е такова. И тогава Yahoo, после 89-та и Google и така нататък,
Леко по леко започват, освен крайни страници, които потребителите да отварят, са започнали да систематизират тези страници, да създават търсачки върху тях, нали, да ги индексират. И така леко по леко се появяват Google и Bing по-натам и така нататък. AOL е една от първите търсачки, но това е общо взето. Интернет е претърпял много така премеждия, много промени. Започна от правителствен проект, започна от проект за споделяне на данни, споделяне на информация между различните университети. Леко по леко е започнал да става масово. Даже до 92-а година не е било възможно да се правителството не е разрешавало в интернет да се пускат commercial неща, т.е. реклами, нали, неща, които са свързани с печелене на пари. Всичко, което е имало в интернет до тогава е по закон, е било само единствено с цел да информира хората или не е имало цел да печели пари. 92-а там приемат един закон, с който това го разрешават и стига до момент, който 94-та и 5-та година първата онлайн пица се поръчва. И за времето си, нали, сега много сме свикнали да си поръчваме храна, но за времето си тогава първата пица поръчана онлайн се е случила тези години и също е било някакъв голям такъв вау. Вау, е имал. Така. Това е сбитата история на интернет. От 50-те години първите електронни компютри се появяват. Щатите започват да натискат в тая посока. А пакет свичинг мрежите, за които ви казах, пакет свичинг протоколите, които са били много важни, за да разхвърлят нещо на по-малки парчета и да могат, понеже като са се появили рутерите, е трябвало нещо да знае един пакет откъде отива, откъде идва и на къде отива. Нали, когато нямаш директна връзка с всеки един компютър, нещата се усложняват много. Ако всяка машина с всяка си имаше връзка с кабел, тогава тя знае, на този кабел ще прати на този компютър, на този кабел ще прати на този компютър. Но с появяването на рутерите е дошла тази нужда да има тези пакети, да има информация откъде идва пакета, на къде отива, за да знае рутера как да го пренасочи, нали, да има тази информация. И тези първи, в началото на 60-те, се появяват първите papers, т.е. първата научна работа, свързана с това, и вече към края на 60-те се имплементират такива истински пакети в мрежата в щатите. Интернет протокола, който в момента боравим, TCP, IP, този OSI модел, който сега ще ви покажа, тази систематизация и разбира се от тогава доста повече неща се появили, но основните неща тогава са се появили. Адаптирали са ги, различните мрежи са започнали да спазват тези правила и е било възможно мрежи, които нямат нищо общо, Франция и Великобритания, примерно, или Франция и Щатите, да бъдат вързани помежду си, спазвайки тези общи правила. 80-те години, края по-скоро 90-те или 89-та, този Тим Бърнърс-Ли, много известен, той е основателя на World Wide Web, той измисля, той е работил за ЦЕРН по това време в Белгия, ако не се лъжа, или там в Европа е бил сигурно, сте измислил този протокол и HTTP тогава и първия уебсайт, той е бил сайта на ЦЕРН, как се връзват документите помежду си в тази глобална мрежа, т.е. измислил е интернет, частта от интернет, която наричаме World Wide Web. Пак казвам, интернет е нещо много по-необятно. Интернет ви позволява две системи да си разменят имейл. Интернет ви позволява да свалите файл от даден сървър. Интернет ви позволява, например, да използвате програма като Skype, която да изпратите съобщение криптирано до друга програма Skype на друго място. Това нещо не използва World Wide Web, т.е. не използва интернета в смисъла на интернета, който ние сме свикнали като отворим Facebook, а използва интернет по-глобално, по-генерално, изпращайки с други протоколи по друг начин информация между две устройства. А World Wide Web наричаме просто тези интернет страници и веб приложения, които ние с вас създаваме. Това е интернет. Интернет е тази голяма мрежа, която се създава с годините, за която ви казах. Накратко тя представлява в физическата си същина, понеже тя все пак не е нещо имагинерно, нещо летящо в облаците. В физическата си същина тя представлява кабели. Кабели, по които тъкат данни. Интернет представлява крайните машини, които обменят тези данни. Интернет представлява тези рутери, които благодарение на които един пакет може да пропътува пътя си от едната си начална дестинация до другата си. Тези оптични кабели, за които ви споменах, по които лети абсолютна светлина, нали, като сигнали, фотони, с които се пренасят информация под океана, пък и не само.
Интернет е и изпращането на сигнал от тук до даден сателит. Интернет е и wireless, който използвате примерно в момента на телефона си, на компютъра си, 4G-то на телефона си, всичко това също е интернет. Да, физически не може да го пипнете и да го видите и не е кабел, но реално летят някакви, някаква информация под формата на някакъв сигнал. Всеки един от нас се свързва с интернет благодарение на така наречения, т.е. не се свързваме директно с, нали, не се закачаме както в електрическата мрежа, също си в електрическата мрежа не се закачаме директно, но връзването ни през интернет става през специални фирми, които са се пръкнали 80-90 години в България и по-късно, които работата им е да предоставят връзка с този интернет. Ние се връзваме към тези ISP-та, Internet Service Provider-и, връзваме се и тяхната работа е нашия сигнал да го преротират на където ние сме го изпратили. Те примерно свързват в себе си 1000, 10 000, 100 000 абоната и чрез тях ние получаваме достъп до този интернет, а пък те отделно си плащат за интернет в доста по-голям канал чрез техните устройства към мрежата. И всъщност интернет се крепи на няколко огромни така дата центрове с машини, с рутери. Примерно има в Амстердам, има и в София, има и в Лондон и някои от тях са доста по-големи. Примерно в Амстердам са огромни, в София са малко по-малки, но тяхната работа е да има огромни така рафтове с сървъри, рутери, които, през които минава тази връзка. Интернет се крепи всъщност на връзката между тези големи устройства, помежду си или към някаква обща мрежа и те знаят как да пренасочват нашите пакети, къде искаме да пратим пакета и съответно после когато получаваме информацията. Всяка една машина вързана в мрежа, която мрежа е вързана по някакъв начин с интернет, наричаме, че компютър е вързан с интернет. Ние можем да си направим мрежа между нас и тук, която да не е свързана с интернет. Нали? Това е много подобно на мрежите, които има едно време, преди да се появи големи интернет. Тогава ние няма да имаме достъп до интернет ресурсите, няма да можем да отворим Facebook, няма да можем да си пуснем Skype, но ще можем в локалната мрежа, която тук си направим, да си пратим файлове помежду си, благодарение на рутера, който седи тук. И всички тези такива рутери, които свързват група от хора, се свързват с други рутери, те свързват с други по-големи рутери и в крайна сметка това е принципа на работа на интернет. Тоест, интернет е мрежа от различни мрежи, от, нали, доста по-големи мрежи, която се подчинява на определени правила. Правила, които ние днес ще засегнем, ще ги споменем, няма да влизаме в техните детайли, тъй като става вече доста по-дълбоко, ако тръгнем да гледаме детайлите, но и те не са и толкова важни за нашата работа като web девелопери. За web девелопери това, което ни трябва да знаем е горе-долу какво е интернет и как работи и в малко повече детайли HTTP-то, което вече го минахме като материал и който сигурно ще го повторим пак, когато започнем web курсовете за различните езици. Това е интернет. Към момента интернет е свързан с свързани 4 милиарда и половина устройства. Не устройство, 4 милиарда и половина човека има достъп до интернет в днешно време. Има огромни парчета от Африка, Северна Корея и така нататък, които нямат точно достъп до интернет, но всички останали, повечето така развиващи се и развити държави имат достъп до тази глобална мрежа. Връзвайки се към интернет, вие вече имате потенциален достъп до всяко едно друго също устройство, вързано към интернет. В момента устройствата, вързани към интернет, са може би 10 или 20 милиарда. Тоест, за всеки човек има по 2-3 вързани устройства. За някои хора няма нито едно, за други има телефон, лаптоп, примерно, телевизор. Има също сървъри, които, да кажем, не са вързани към никой човек, никой не ги притежава като физическо устройство да работи с него, но те също са вързани към тази мрежа и предоставят услуги. Нали? Това се наричат сървъри. Сърват, предоставят услуги, имейли, интернет, сайтове и така нататък. И всичко това нещо свързано заедно прави този интернет. Казахме, говорейки по-абстрактно, мрежа е въобще всяка група, която свързва някакви компютри. LAN мрежа, рутер без интернет и така нататък също е мрежа. Мрежа, вързана към интернет,
е вързана с всички останали мрежи. А, разбира се, не може от всяко устройство да стигнете до всяко устройство, което си искате. Нали, някои устройства предоставят ограничен достъп. Има така наречените фаерволи, има рутери, които забраняват достъп до определени машини. От тук не може да се свържете с, примерно, машината на Бил Гейтс. Защо? Защото докато стигнете до там, ще има много рутери, които ще са ви спрели. Няма директна връзка до там. Но можете да се свържете директно с сървър на Google. Нали, тъй като там достъп е отворен. Те даже имат голямото желание да приемат вашата заявка, да я обработят и да върнат. И работата на това да не може от всяка до всяка машина да се стигне е именно на тези така наречени фаерволи, които или също и рутери, които разрешават или не разрешават определен пакет да мине към нататък. Така. Мрежа, казахме всичко, което е свързано под някаква форма. По принцип, различни начини може да се свързват две устройства. Не само с Wi-Fi, интернет, сателит, така нататък. Може да се свържат с Bluetooth, може да се свържат с инфраред, може да се свържат всяка една физическа мрежа, която позволява или начин на пренос на данни, който позволява две устройства да си обменят някаква информация. Така. И това е всъщност за интернет. Интернет е направен от стотици хиляди, такива по-малки мрежи, връзва милиарди машини. Тези машини в бъдеще ще стават все повече и повече. Всяко едно нещо, всяко едно крайно устройство ще има и в момента също се случва да има достъп до интернет. Например, аз съм ви дал и преди този пример, когато в момента е много популярно така нареченото Internet of Things. Той има огромно използва се и в здравеопазването, и в агрикултурата, и така нататък. В момента, примерно, големите производители, говорим тези с много пари, с много обеми земя, и не в България, те си свързват, закачат си различни устройства на всеки, примерно, декар или на всеки квадратен километър от насажденията, които имат. Тези устройства следят влажност, следят температура, следят замърсяване на въздуха, примерно, качество на почвата и други такива показатели. Всяко едно от тези устройства е вързано с интернет също. Всяко едно от тези устройства изпраща информация някъде, която уеб-приложения събират и визуализират. Това също е устройство, вързано към, би могло да бъде само в рамките на някаква затворена мрежа, би могло да бъде вързано и с глобалния интернет, съответно. Тези всички устройства стават все повече и повече. И ще видите след малко, че един от проблемите, които са възникнали след измислянето на TCP/IP протокола, а именно с количеството адреси, започва да се случва този проблем, започва този проблем да оказва влияние и ще видите, че са измислили за него решение, тъй като интернет се развива, проблемите се появяват и съответно леко по леко се решават. Но в момента има и ще има милиарди компютри в бъдеще, които ще бъдат вързани. И под компютър имам предвид дори едно малко устройство, което има малко процесор, че малка памет и примерно SIM карта, която праща някакви данни по 4G. 4G и 5G също е пример за развитието на мрежите. Появяват се по-добри и по-добри мобилни мрежи за интернет. Допреди 20 години е било немислимо, не 20, но 30 години е било немислимо да имате устройство в джоба, което да комуникира с друго устройство някъде, да изпраща данни и така нататък. Нали? Още там първите устройства с интернет на Nokia се появили чак към средата края на 90-те години. Така. Всяка система се свързва с някоя друга, комуникира си, работят заедно и това се случва благодарение на протоколите и благодарение на правилата, които са замислени и се развиват все още, свързани с интернет. Интернет е толкова популярен, че в развитите държави почти няма човек, който да няма достъп до интернет. Интернет, между другото, с него са правени и други експерименти, изпращани са данни по интернет от най-различни, разбира се, сателити и Международната космическа станция, да, но и от различни, примерно, други сонди, които са изпращани, примерно до Луната, те са изпращали информация. Има и там 90-те края случаи на, и по-скоро преди 10 години, случаи на хора ползвали интернет, първи случаи на хора ползвали интернет в Международната космическа станция. Тоест, интернет
излиза от рамките на Земята. Започва благодарение на сателитите и на другите устройства в космоса да се изгражда и мрежа около Земята, да се изгражда мрежа, която да свързва, да кажем, Международната космическа станция, която не се намира на Земята, с Земята. Тоест, интернет разширява обхвата си и в бъдеще се говори за междупланетен интернет, т.е. в момента се правят разработки. Ясно е, че в момента от такова нещо няма абсолютно никакъв смисъл, защото никой няма който да го ползва, но се работи по въпроса, защото може би в един момент може да се наложи да се изпращат данни и тези данни да се изпращат достатъчно бързо в рамките на възможностите все пак на физиката, в която живеем, но да се изпращат данни между различни планети. Разработват се в момента такива изследвания се правят. Сега, да слезем малко по-ниско, на по-ниско ниво, в по-голяма конкретика по-скоро. Обикновено, когато говорим, нали, за уеб, най-честият сценарий е да имаме един крайен клиент, в по-големи детайли, нека това да е един уеб клиент или браузър, т.е. някаква програма, някакъв софтуер, който знае как да се свърже и да изпрати да получи информация през интернет. Някакво интернет приложение. Той изпраща някаква заявка. Изпращането на заявката всъщност е това, върху което ще се концентрираме днес. Изпращането на заявката, минаването на заявката през различните машини и рутери, и успешното и получаване и валидиране в края на мястото, където искаме да изпратим, това нещо тук е интернет. Тоест, това нещо минава през някакви места и стига до крайната си дестинация и това всичко се случва в интернет. Крайната дестинация на една заявка обикновено е друга машина. Ако отваряме интернет страница, това е някакъв веб сервер, който се намира някъде. Примерно за Google тези веб сервери са хиляди, десетки хиляди. Но един от тях приема нашата заявка, стига тя до него, обработва я и връща някакъв резултат, който отново по интернет може да е по същия канал, по който е дошъл, може по някакви други канали, но този резултат се връща при нас. Как тези летящи анонимни пакети стигат от клиента до сървъра? Всъщност не са анонимни. Всеки един от тези пакети, всяка една част от нашата заявка може да бъде пратен в различен период от секундата, може да мине през различни пътеки, но в крайна сметка ще стигне до предназначението си, което винаги е фиксирано и винаги го има описано в пакета, който изпращаме. Един от протоколите се грижи за това нещо, нашия пакет, да стигне до предназначението си, да стигне точно там, къде сме го пратили, никой по средата да не го прочете, затова има други протоколи, които криптират тази информация, никой дали да не може да стигне до пакета, да стигне до където му е мястото и после там, където е стигнал, някой да разопакова тези пакети, да ги събере в оригинал, в който аз съм ги пратил. Затова пък има други протоколи, за които след малко ще поговорим. Но това е най-честото използване на интернет. Обикновено това е, но има много често комуникация сървър с сървър. Има комуникация клиент с клиент. Ако сега тук отворим някоя стара игра и откачим рутер от интернет и се вържим да играем тази игра, ние няма да влизаме в интернет мрежата, ние ще се комуникираме през общия рутер, който сме вързани и клиент с клиент ще си направят помежду си някаква връзка. Но дори тогава едно от устройствата наричаме сървър, другото наричаме клиент. Без значение дали едната машина ще е клиент или сървър, важното е, че в крайна сметка винаги има едно нещо, което се грижи за това да обработва заявките и друго нещо, което наричаме клиент, условно също, което ги също обработва, но играе ролята просто на друга машина, на друг тип устройство. В най-общия случай обаче винаги имаме нещо, което наистина си е сървър и нещо, което наистина си наричаме клиент. Така. Ние сме виждали по HTTP протокола, като говорихме, че веб сървъра, крайна сметка, получавайки заявката, той извиква някаква програма, която да обработи. Тази програма ние наричаме веб сървър или наричаме някои от технологиите, които учим в момента или ще учим по-скоро. Тази технология получава заявката в оригиналния вид, който е пратена. Тази технология не се интересува от пътя, по който е минала тази заявка. Тази технология не се интересува дали пък как са събирани пакетите, как са били криптирани. Не се интересува за всички устройства и начини на пренос на данните. Тази технология получава оригиналното съобщение, което веб клиента е пратило, възстановено в оригиналния му вид
и гарантирано, че е такова, каквото е изпратено, и съответно обработва тази заявка, връщайки обратно респонс, най-често, ако говорим за уебсайт, това е HTTP респонс, отново през този интернет той се раздробява на пакети, изпраща се, клиента валидира, че го е получил успешно, събира обратно пакетите, възстановява, декриптира и визуализира резултата, който най-често е HTML, на клиента, благодарение на правилата, описани в HTML езика и CSS, картинки и JavaScript, и визуализира това, което накрая клиента вижда. Това е един просто пример за употреба на интернет. Интернет е също и когато играете някоя онлайн игра. Там вътре също има нещо, което е сървър, също има други хора, които са свързани, всеки се мести, прави нещо. Това е информация, казано по-генерално, която се събира и изпраща и се обработва от другите такива клиенти. Тоест, това също е използване на интернета, не за да се визуализира веб страница, а за да се визуализира някакви играчи, нали, в съвсем друг контекст, но това също е начин на използване на интернет. Вътре важат абсолютно същите правила, както когато отваряте страница. Пак има пакети, пак някой ги раздробява, пак някой трябва да гарантира, че тези пакети ще стигнат от А до Б, пак някой ще ги събере после, ще ги компресира, криптира, ако се налага, т.е. ще ги направи нечетими за участници в мрежата по средата и така нататък, и така нататък. И в крайна сметка ще пренесе, всъщност работата на интернет е да пренесе данни от точка А до точка Б. Тези данни могат да са всичко. От HTML страница до данни за игра, през чат съобщение в някоя система за съобщения и така нататък. Така. Сега, целта на лекцията всъщност е освен това, което се запознахме сега малко по-общо за интернет, да се запознаем с някои важни термини и дефиниции, които са свързани с това какво е интернет и как работи. Първо видяхме какво е сървър и клиент. Сървър и клиент са две машини, крайни машини. Клиент може да бъде вашият, примерно, часовник, ако е вързан с интернет. Клиент може да бъде онова устройство, което е вързано с интернет и събира информация за почвата за вашите, примерно, лозови насъждения. Клиент може да бъде вашата компютърна игра. Клиент може да бъде ваша програма на любимия език, на който пишете, с 10 реда и по-малко може да направите клиент, който да се свързва с друго устройство и да разменя данни. В рамките на, примерно в C-Sharp, в рамките на 15-20 реда може да направите едновременно сървър и клиент, които помежду си да си обменят чат съобщения. Това съм сигурен, че и на останалите езици с вградените възможности на езика може да се направи две такива програми, които да си общуват помежду си посредством интернет. Може да ги сложите на два различни края на света и благодарение на протоколите, които са имплементирани в тези технологии, които използват езици, те знаят как да си пратят от едното място до другото информацията. Важното тук е и това, което се използва всъщност за преноса на данните, е така наречения network протокол. И така наречения протокол или правилата, описанието, по което е ясно как тези данни трябва да изглеждат и как се пренасят. Протокола всъщност означава списък от правила. Има различни протоколи. Интернет протокол или така нареченото IP е един от важните части на интернет и той знае, например, коя машина, какъв адрес има и как се стига от една машина до друга машина чрез рутерите. Този интернет протокол знае как да направи чрез тези интернет таблици да знае как да стигне до съответното друго устройство. Друго много важно нещо, това са пакетите. Пакетите са малко парче информация от вашето голямо парче информация, което искате да пратите. Те са раздробени. Обикновено са в рамките на около няколко хиляди символа, ако ги разглеждаме като символи. Разбира се, интернет и въобще компютрите работят с нули единици и те разменят информация, нали, има ток, няма ток. Знаете, така работят компютрите, така работят и мрежите. Тези пакети представляват една последователност от единици и нули. По интернет, по кабелите, по мрежата в момента, през сателитите летят такива единици и нули. И само благодарение на протоколите, които хората са измислили, знаят машините как тези единици и нули да ги интерпретират и как от тях да възстановят и да проверят пакетите, да ги възстановят в оригиналния им вид и да съберат информацията, която искате да пренесете. Ще видите, че изпращането на едно чат съобщение от два реда или от една дума дори, всъщност за да се изпрати, се изпращат много повече
последователности от байтове, отколкото са необходими, за да запазите тази една дума като файл. Ако, примерно, думата е с 5 символа, обикновено в един файл ще запазите с 5 или 10 или 13 байта, 12 байта, но когато изпращате по интернет, вие ще пратите много повече от тези няколко байта. Вие ще изпратите доста по-големи пакети, доста повече информация, свързана с това как искате тази информация да пристигне. Нали? Тъй като сама по себе си информацията не носи данни как и къде трябва да отиде. Пакетите са събрана информация, но малко по-обемни, отколкото биха били, ако изпращаме само данните. Та работата на пакетите е да разхвърлят един по-голям документ или информация, която искаме да пратим на по-малки такива, която да е лесна за менажиране и да може да се пуснат много такива едновременни пакети през интернет и накрая някъде да се сгубят. Ще видим и какво е TCP и UDP. Това са два от протоколите, които имат различно предназначение и чрез тях се прехвърлят данни. Те са част от интернет протоколите и са част от описанието на това как се пренасят данни и ще видите, че имат две абсолютно различни предназначения, но в крайна сметка работата им е да прехвърлят данни. Но за тези неща ще има отделни слайдове. При това сървър и клиент, казахме какво са. Сървър е всяка машина, която предоставя услуги на друга машина. По-общо казано, клиент е всяка машина, която се възползва от тези услуги и това се случва през интернет или през някоя друга не свързана с интернет мрежа. Най-често, разбира се, през интернет. Network протокол или протокол като цял списък от стандарти, правила, които осигуряват комуникацията, събирането, раздробяването на пакети, стигането на информация от А до Б. Те са, казахме, през 70-те години измислен TCP/IP, тогава са сглобени отделните такива малки парчета и протоколи, от тогава са добавени още протоколи, които имат подобни предназначения, но в крайна сметка те са имали крайното предназначение да пренасят информация, да правят връзки. Най-често така, най-популярните протоколи, които може би да сте чували вече, не е изключено TCP, UDP, IP, интернет протокола, може би сте чували HTTP, SSL, SMTP, FTP и така нататък. И има най-различни устройства, които също работят с различни протоколи. Има устройства, които нямат много логика помежду си, просто разхвърлят някакви пакети на някъде. Има устройства като рутерите, които вкарват малко логика и пренасочват пакета според логиката, която имат имплементиран или според таблиците, които са описани за съответните IP-та. Има и устройства като, например, кабела, който работи на най-ниско ниво. Единствената му работа е да пренесе от едно устройство до друго устройство последователността от единици и нули. Без да го интересува как тези единици и нули и какво пише в тях, как да ги интерпретира. Той знае само как да пренесе информацията. Нали, протокола, чрез който пренасяте информация, да кажем, от вашия телефон до рутера, също работи на най-ниско ниво и просто прехвърля едни единици и нули. Вече на по-следващо ниво има различни протоколи, които надграждат тези единици и нули и започват да ги интерпретират. Като адрес, destination, нали, източник, destination, данни. После има такива, които тези пакети ги събират в нещо по-голямо и накрая има едни неща, които се намират на най-високо ниво, които просто имат правила, пренасяйки, да кажем, HTTP-то е протокол от най-високо ниво. Той не се интересувал надолу как се пренасят данните. Той знае, че трябва да прати хедери, съдържание, отсреща знае, че ще получи хедери, съдържание. Нали? Това е пример за протокол на най-високо ниво, което не го интересува как тези хедери и съдържание ще стигнат до сървъра, който изпращат. Тези всичките нива, всъщност, за които ви споменах, те са част от този модела, който ще разгледаме най-вероятно след почивката. Но това са всякакви такива описания и начини на пренос на данни. SMTP, тук малко объркам, но SMTP протокола, той служи за това два мейл сървъра да си разменят имейл. Когато вие влезете в Gmail, примерно, и пратите писмо до ABV, Gmail и ABV си комуникират сървър с сървър по този протокол и Gmail засилва имейла и съдържанието му, примерно към ABVBG, по правилата описани в този протокол. Докато играете игра, например, може тя да е написана върху TCP, т.е. прехвърлят се между вас и другия играч, по създаден вече канал, така наречен сокет, се засилва някаква информация. Работата на този протокол е информацията успешно да стигне от А до Б, ако нещо не е пристигнало, да се върне обратно
и да му се каже този пакет не го получих, прати го пак. Нали? Тези правила, по които те си казват изпрати този пакет пак или получих всичко успешно, или здрасти, така наречен хендшейк, тези неща са описани пък в този TCP протокол. Всеки протокол има някакво предназначение, някаква цел. Хайде да направим една почивка от 10 минути. След това ще влезем в дълбините на пакетите, IP-то, IP. Нека да видим въпросите в слайдо. Има около 15, което е хубаво. Това означава, че ви интересува темата и че имате въпроси по нея. Първия, който сте оценили така с най-много гласове на този етап, е какви въпроси от или кое от това, което учим в момента, се задава като въпрос, когато отидете на интервю. Когато отидете на интервю, обикновено по-рядко ви питат за девелопър, за network въпроси, когато се отивате на интервю за първа работа, за джуниор. Но не е изключено да има фирма, в която да ви даде под формата на тест или просто в рамките на разговора да ви пита някакви неща. Обикновено ви питат неща, свързани с HTTP протокола, най-често. HTTP протокола, който учихме, който пак ще учим и който сигурно ще затвърдите така доста детайли и в уеб частта от курсовете. Най-често се въртят въпросите около него. Различните хедери, как се изпраща информация, пост, get, въпроси свързани с различните типове данни, които може да пратите, да получите, как се праща дадени данни от дадена форма и така нататък. Нещата свързани с мрежи, които могат да ви питат, са свързани основно, може би, с OSI или OSI модела, както го наричаме. Съответно, различните нива на OSI модела за какво горе-долу служат. Нали? Колко са тези нива, 7 са, след малко ще ги видим, какво има отговорността горе-долу, за TCP и UDP, разликата между двете, нещо, което също ще поговорим след малко, като цяло за интернет, как работи, какво прави. Но тук вече ще се влезе в детайли, един така начинаещ програмист не би следвало да се интересува или да ги знае тези неща, но със сигурност за обща култура и за да може да си отговорите на най-различни въпроси, когато се чудите как нещо се е случило, свързано с интернет и с мрежи, тъй като в тези тракове ние ще създаваме основно веб приложения. Всъщност, дори да не създаваме веб приложения, ние под една или друга форма имаме допир до интернет. Ако правим мобилно приложение, четем и изпращаме данни. Ако правим игра, правим обикновено мрежова игра. Почти каквото и да седнем да създаваме, ние имаме някакъв досег до четене и изпращане на данни. Така че това за общата култура е изключително важно. Аз бих ви посъветвал да се концентрирате, да научите каквото ви е интересно и успеете и да запомните и по-скоро да се ориентирате и концентрирате повече върху HTTP протокола, тъй като това е основният протокол от този цели интернет, тази огромна интернет така тема, който ние най-често използваме и да си го научите него. В университета обясняват как C# помира като език за програмиране. Това е доста грешно. Не знам кой го обяснява, кой е преподавателя, но C# е един от езиците, които се развива най-бурно, един от езиците, които събира най-голямо комьюнити, един от езиците, с които може да направите. Даже това мисля, че на по-миналата лекция в C#, тези, които колеги са от C# групата знаят, говорихме колко много наброй, даже не знам дали го пазя, колко много наброй неща можем да създадем, нямам го, като типове приложения в рамките на C#. Мобилни игри, десктоп приложения, веб приложения, приложения за умни устройства, приложения за Internet of Things, клауд приложения, приложения, в които да работят изцяло в браузъра, без сървърна част и така нататък и така нататък. C# е необятен, .NET също като технология. Това важи, разбира се, и за другите езици, които учим, така че моето мнение е, че C# ще пребъде. Каквото и да значи това. Дали ще минем на Visual Studio 2019? Това зависи от лектора за следващия курс на C#. Със сигурност на web трака, но това всъщност вас не ви касае, там сигурно ще работим на Visual Studio 2019. Нали, колегите, на които ще преподавам следващия месец, от web трака на тях със сигурност ще говорим на Visual Studio 2019. Винаги ще е последна версия.
предполагам, че колегата, който ще ви води следващия курс там, Advanced или OP-то, Fundamentals, ще ви води на последната версия на Visual Studio 2019, но разликите в Visual Studio 2017 и 2019 са такива, че вие няма да ги усетите при работата. Тоест, те са по-скоро за по-адванс частта от курсовете, за web анализа, за неща, които на този етап, да, може би ще ви работи малко по-бързо, но няма да има никакво значение, ако лектор работи на 2017, а вие вкъщи или на упражнение си работите на 2019. Аз ви съветвам да си минавате на 2019, вече лектор ще си прецени. Малко информация за Deep Web. Това е една интересна тема, може би сте чували, това е една паралелна мрежа, която стъпва върху интернет мрежата, но се развива с такива протоколи и по такъв начин, така наречения Onion, чрез които проследимостта вътре в тази Deep Web или Darknet мрежа, още се нарича, е непроследимо. Тоест, вие можете да отидете и да пратите някакви данни или да отворите някакъв сайт и никой не може по никакъв начин, нито интернет сервис провайдера ви, нито притежателите на големите рутери, правителството и така нататък, да проследи пратени от вас пакет от едно място до друго, къде е стигнал, през къде е минал и така нататък. Имайки това предвид, това е една мрежа, в която основно се развиват нелегални дейности, каквито могат да ви хрумнат. И това е мрежа, която заради факта, че е непроследима, вътре можете да си купите най-различни и да си поръчате най-различни неща. Всичко за тази мрежа е реалност. Всеки може да се достъпи тази мрежа. Вътре адресите са едни хешове, които завършват на точка Onion. За да използвате тази мрежа, ви трябва специален браузър, специален клиент, който може да се свали. Но това е по-скоро паралелна на интернет мрежа, основно за престъпници. Не е нещо, което би ви свършило работа на вас. Със сигурност всичко е реалност. Можете да влезете и да проверите. Или поне да прочетете някакви статии, свързани с това нещо. Важи ли в IT индустрията? Всъщност, Dark Web има и положителна страна. Много журналисти я използват, за да разменят информация и статии и да си комуникират в условията на някаква цензура. Например, в Северна Корея, например в Китай и държави, в които има малко или много намеса на правителството в интернет, нали, когато правителството е основния стопанин на рутерите и през правителството минават всички заявки в рамките на интернет, излизащи от съответната държава, както е в Китай и в Северна Корея, тогава най-различни сайтове биха могли да бъдат забранени. Например, в Турция е забранен на Twitter. В Китай беше забранен, сега не знам дали е така, YouTube. В Северна Корея е забранено всичко. Достъп там до интернет имат само чужденците и определени представители на правителството. И тази система Dark Web, стъпвайки върху вече изградената мрежа, предоставя такива протоколи, чрез които могат да се пренасят данни непроследимо. Без намесата на който и да е посредата участник в тези мрежи. Така, къде изчезна този въпрос? Така, според те, важи ли в IT индустрията, че не винаги най-добрите са най-успешните? Ако не успеем да справим всички домашни, значи ли, че не сме добри? В IT индустрията, сега за домашните знаете как са структурирани, има задачи за всички, има и задачи за шампиони. Тоест, не се очаква всеки да реши всичко. Ако всеки решаваше всичко, нямаше да има смисъл от домашни. Домашни има задачи в тях, освен за упражнения, и задачи, в които са за доста по-сложни. Дори задачи, в които, може би сте забелязвали вече, особено от последните задачи, които изискват знания, които все още не сме учили на лекции, или знания, които се налага малко да поробите в интернет, за да решите задачата. Така че, това, че не се справяте с домашните, нищо не значи. Аз ви съветвам да се опитвате максимално много от задачите да решите, колкото и да ви се струват трудни. Ако успявате да решите всичко, чудесно. Но това ме съмнява, че всеки решава всичко, така че каквото успеете, докъдето успеете, до там. Но направете още един напън и за задачите, които не можете. Просто се опитайте. Прочетете в интернет, отделете още време. Това ще ви така издигне малко по-нагоре. Най-добрите и най-успешните е много разтегливо понятие и може да означава много неща. Най-успешен в IT-то може да е Марк Зукербърг, ако го наричате успешен, човек, който или
да вземем Стив Джобс. Стив Джобс един ред код не може да напише и не е могъл да напише през живота си, обаче можем да го наречем, че успешен в IT индустрията. Нали? Марк Зукербърг също не е бил някакъв гениален програмист. Да, бил от по-добрите, но не е бил някакъв гениален. Имава късмет или нюх, но по-скоро късмет. И ако не определяте примерно успешността по парите, него можем да наречем успешен. Има един куп хора, които лично аз бих нарекал успешни. Това са хората, които, като този Бърнард Ли, който е измислил World Wide Web, всички хора, които са измислили примерно различни езици за програмиране или в момента работят под някаква форма за развитието на изкуствен интелект или за клауда, или за развитието на уеб, за развитието на компютрите като цяло. Всички от тези информатици, знайни и незнайни, които са измислили примерно Тюринг, който е дал един сериозен тласък на теоретичната информатика и така нататък. Те също, ако тях наричаме успешни, тогава да, най-добрите са най-успешни. Но ако най-успешен наричаме човек, който изкарал много пари, тогава не е нужно да сте много добри, за да изкарате много пари. Това го е доказала историята. Колеги, оценявайте домашни. Оценявайте домашни. Добре. Наистина, всъщност, системата с оценяването се държи на това всеки да участва в нея. Ако никой не участва, никой няма да има точки, всеки ще има максимален брой. Нали, малко game theory. Ако всички участват, ще се урегулира някакси тази система и ще работи по-добре. Един девелопер трябва да се интересува от компютър нетворк. За мен един девелопер трябва да се интересува от всичко свързано с компютрите. Мрежи, изкуствен интелект по-малко. Не е казано, че трябва сега да научите всичките начини, по които примерно TCP протокол обменя данни, acknowledge, handshake и така нататък. Достатъчно е да знаете много-много отгоре, просто да имате винаги глобалната представа за всичко. Тоест трябва да знаете от всичко по-малко и от едно конкретно нещо по-много. Това конкретно нещо, с което работите. Така че от тази гледна точка, хубаво е да поразбирате от всичко. Хубаво е. Не, че е задължително. Да, ако не знаете мрежи, най-вероятно пак ще си вършите много добре работата, пак си получавате заплатата. Така че това не е причина да... Помня мнението за Brave браузъра. Честно казано, не съм го чувал. Може би е пропуск мой. Brave браузъра е... Brave браузъра е някакъв браузър, може би, който е нещо подобно на Onion или някакъв браузър, който работи под някаква форма с VPN и прави достъпването. Не е ли нещо пропиращо? Добре, не е groundbreaking. Както Adblocker ви, примерно. Добре. Както да има всякакви браузери днешно време, едно време единствените браузери, всъщност първо имал този Bernard Lee, измислил първия браузър, който е измислил първия, нали, първия уебсайт и е направил програма, нали, браузър е програма, с която отваря тази страница. После са се появили най-различни неща, като Netscape, нали, и така нататък. После се появи Internet Explorer, 2006 се появи Chrome, преди това имаше Firefox и все още ги има да и Opera. Така че браузър и бол. Така. Това за демо изпита и каква е паролата е написано във Facebook групата. Намерете във Facebook групата, там пише и кога е изпита, в колко започва демо изпита, ще видите колко е лесна трета задача, ако сте слушали последната лекция. Упражнете се, паролата я пише там. Ако случайно не я намирате или не използвате Facebook, пишете просто едно мейлче до Softuni и би трябвало да ви отговорят. Или във форума питайте, или във форума. Така, ето тук имаше един интересен въпрос всъщност. Как можем да видим през какъв път минава една заявка от тук до определен адрес? И аз отворих и пуснах, за да ви покажа. Когато напишете тази команда traceRT и напишете адреса, било то IP адрес или било то нареченото домейн име, виждате крайната дестинация, до която отивате, ето я тук, и всяка една от стъпките, всеки един от физическите адреси на рутерите, през които вашата заявка минава, за да стигне до там. Примерно, започваме нашата заявка от локалната мрежа. 192.168.164.1 е локален адрес, който има значение само единствено за рутера тук. Той не е публичен този адрес, само този рутер разбира от адрес. Но тъй като ние сме свързани директно с рутера,
той знае, нали, връзвайки се към него, ние знаем кой е рутер, знаем към коя мрежа сме се вързали. Оттам нататък ние сме му дали крайната дестинация, до която искаме да стигне. Тази услуга предоставя възможност рутерите обратно да ни върнат информация за техните адреси, през които е минала заявката, през които са минали нашите пакети. След това сме минали през някакъв е такъв рутер, най-вероятно някъде тук в квартала или някъде из София. След това имаме друг, който е в София. Всички тези с тези малки милисекунди, които виждате, са някакви софийски рутери. Тъй като са близко и до тях виждате за 2 милисекунди стига и се връща съответната заявка. След това тръгваме, излизаме от България и отиваме по разни устройства, които са, се намират съседство. Може да са в Сърбия, в Румъния, може да са директно в вързани с кабел, директно в Амстердам. После минаваме през там разни други вътрешни устройства и скачаме от един момент нататък в под океана. Също не знам дали този адрес на Google може да се отвори някъде от Европа. Можем да направим друг TraceRT до нещо, което сме 100% сигурни, че е в Штатите. Например, я да видим Amazon.com, къде ще ни прати. Но виждате, всяко едно нещо лека по лека пътува, минавайки през тези рутери. Ето тук пак излизаме. Даже ще направим един хубав паралел между двете. Пак излизаме от същата мрежа, но от един момент нататък виждате, че тази заявка започва да минава през най-различни други адреси, т.е. разклонява се. И други рутери я пускат през други рутери, докато тя стигне до ето виждате от милисекундите, вече 145 милисекунди, означава, че тази връзка, ето в този момент някъде ето тук, е скочила под океана. Нали, тръгнала е по оптичните кабели под океана, за да стигне директно до щатите. От щатите по някакъв начин да се ротира и в крайна сметка да стигне до дестинацията, която търсим. Това е ето между 12 рутера, между нас и Google сървъра, до който сме стигнали, сме минали. Така че това беше хубав въпрос, някъде изчезна. Можем ли да се свържем към интернет без да използваме интернет сервис провайдър? Не, по принцип, ако искате да се вържете с интернет, трябва да платите на всички онези участници в големия интернет, всички онези, които са опънали кабели, които стопанисват тези кабели, сменят рутери, поддържат рутерите, плащат си под някаква форма или притежават подземните канали, през които минават кабелите. Тоест, интернет сервис провайдера плаща някакви пари, за да може тази свързаност да я получи, за да може тези кабели и устройства, с които той се свързва, да могат да се поддържат. Ние като крайен потребител трябва да сме много голям потребител, за да можем директно да се свържем към интернет мрежата, но тогава трябва да се говори с съответните собственици, които поддържат отделните дата центрове, отделните рутери, по-големи. Ето тук колегата е дал пък някакъв адрес, на който ако отворим, можем да видим сега приблизителна информация на база на някаква статистика, колко хора използват интернет в света. Виждате, че те се увеличават леко по леко за всяка изминала секунда, колко уебсайтове има в интернет, над милиард, колко имейла са пратени днес, много от тях, разбира се, спам. 205 милиарда имейла не се пращат от хора. Разбира се, Google търсения и така нататък. Това е някаква усреднена статистика, която визуализира информацията и колко ток е използван за интернет, тъй като всяко едно устройство под някаква форма използва ток. Някой за да изпълнят някаква логика върху пакетите, други просто да засилят сигнала, трети за да ги ротират на някъде. И така. Добре. За какъв период от време може да се научи и разбере цялата тази информация от лекцията? Ако трябва да разпънем лекцията, можем да направим цял курс от нея. По принцип, мрежи се учат в един семестър в университета, което е горе-долу 15 лекции. Но там се влиза в детайли, дори някои излишни детайли, които не ви трябват. Има Cisco курсове, има в YouTube, разбира се, алтернативата индийци в YouTube винаги има. Те не обясняват лошо, ако свикнете с произношението, и можете да си научите оттам някакви детайли, ако ви интересува нещо конкретно. Всичко е интересно. На мен лично мрежите са ми интересни, историята ми е интересна там, покрай студената война, покрай надпреварата Русия и щатите, всички тези неща, които са се завъртяли и как се развил интернета, как са се събрали и как са свързали всичките тези мрежи. Това е интересно като информация.
А до каква дълбочина е необходимо да разбирате концепциите? Казах ви, хубаво е да знаете отгоре-отгоре как работят нещата. Както за да използвате ток, знаете, че има бушони, има ключ, има лампа, нали? До някакво такова ниво просто да знаете какво използвате. А вече ако задълбавяте, по-добре за вас. Ако не ви достига времето от лекции, сега, тогава задълбайте, когато имате време, като свърши академията, курса, курсовете в софтуни, или като имате събота неделя, ако ви остане време, или като има почивка между курсовете, което ви е интересно. Ние в различните лекции се допираме до най-различни неща. По принцип е доста необятен света на компютрите и става все по-необятен. Примерно, миналата година правихме с вашите колеги от уеба, категоризирахме, т.е. ползвахме нещо много базово от машин лърнинга, категоризирахме едни вицове по категории. И там се докоснахме до машин лърнинг. Малко. Използвахме някаква библиотека, после накарахме системата сама да ги категоризира. Ето това нещо на някои колеги им стана супер интересно и задълбаха в темата. На други въобще не им беше интересно, или по-скоро им се струваше много сложно, и го оставих. Нали? Това си е вече въпрос на личен избор. Ние тук разглеждаме само важните неща, които биха могли да ви трябват, даже някои неща са излишни, но като обща култура, според мен е важно колкото можете повече да попиете. Избрали сте тази сфера, хубаво е да сте навътре максимално много, в което успеете. Ясно е, че няма да ви стигнат 100 живота да научите всичко, което може да се научи, но поне по-важните концепции. Тъй като концепциите, които сега се залагат тук, или се залагат в уеба, или се залагат в мобилните приложения, или machine learning, например, това са концепции и алгоритмите, които се използват и на други места под друга форма просто. Концепцията си е концепция. Така. Казахме за Tor браузера, за Dark Web. Наистина е мрежа, която е анонимна. Това не подлежи на съмнение, но въпросът е какво ще търсите в нея и за какво ще ви е необходимо. Софтуни има ли подходящи курсове за компютърни мрежи? Аз намерих един такъв сега в почивката. Ето тук в обучение. Той е курс, част от нещо по-голямо, цял модул. Модулът се нарича системна администрация. Това са добрите колеги, които се грижат системите винаги да работят, мрежите винаги да са в кондиция, да са бързи и така нататък. Той се състои от три курса. Компютърни мрежи и основи. Можем да отворим да видим дали има описана програмата, какво се учи. Windows системна администрация и Linux системна администрация. Този курс явно вече започва или е започнал. Така и тук се учат общо взето IP адрес, network мрежа, IP, ротиране, малко някакъв лап има. Общо взето курса е сравнително по-задълбочен, свързан основно с IP и с мрежовата част на по-низките нива. Както гледам. Ако ви се интересуват от повече детайли, това е също добра алтернатива да учите в Софтуни. Има такъв курс. Имаше начин, да, това го показахме. Ето всъщност и другата ни заявка стигна до дестинацията си. Не всички рутери репортват съответния си адрес. Понякога също така по-бързо стигаме през по-малко рутери, понякога стигаме през повече. Ако пуснем същата заявка, утре или след един месец, най-вероятно списъка от адреси, през които сме минали, ще е коренно различен или ще има много подобия, но ще има разлики. Това е този раут. Така. Оказват ли пряко влияние разбирането и съответно неразбирането на концепциите? Това го отговорихме, мисля. По принцип ще сте добър web developer и ако нищо не разбирате от мрежи, ако си знаете технологията, работите си в нея добре. Отдолу всичко, което ви трябва, вече е написано, вече е създадено. И web серверите, и TCP клиенти сервери, и HTTP клиенти сервери, всичко вече е създадено и вие пишете отгоре просто кода, който се изпълни, когато някой отвори дадена страница, примерно. Но, пак казвам, винаги е полезно. Добре, отговорихме на въпросите. Нека да разгледаме някои детайли. Те не са толкова сложни, но като концепции да видим неща свързани с мрежите. И първото, с което ще започнем, това са така наречените пакети. Пакетите са просто малко парче информация, в което се съхранява, то разбира се, последователност единици и нули, или битове, или байтове, в които се пренасят по кабелите, по мрежата от едно място до друго. Информацията в тези пакети
всъщност представлява парче от по-голяма информация, от нещо реално, нещо истинско, нещо по-голямо. Пример, това, че вашия герой на играта се мести надясно. Или че искате да отворите, да се логнете в google.com с такъв юзернейм и еди каква си парола. Това е съобщение. Това наричаме съобщение. А това съобщение се разхвърля на по-малки неща, които наричаме пакети. Казахме, че пакетите са ги измислили просто защото са имали нужда да могат да пращат по-големи данни, да ги пращат паралелно и да не се изчакват с другите данни. Освен това, изпращането е един голям файл. Например, ако искате да изпратите един файл, в съвременния свят да изпратите 1 гигабайт файл е нищо работа, но за да се изпрати по интернет, той се разделя на поне няколко десетки хиляди такива малки пакета, които се трансферират по мрежата. Когато гледате видео, всяко малко парченце от видеото, дори всеки кадър или част от кадъра, по-скоро, че всяка част от кадъра е отделен такъв пакет. Тези пакети се събират накрая, конструира се от тях кадър, от няколко кадри се конструира видеоизображение, окото го възприема и съответно виждате нещо да се движи. Когато изпращате пакети, те могат да минават всички пакети, които пращате през една и съща, през един и същи канал, през един и същи път, или както пътищата за колите. Но понякога даден пакет може да бъде превротиран през друг път. Ако има задръстване, ако има неработещ път, ако нали, някое кръстовище, някой рутер не работи. И тогава другите рутери научават за това нещо, съседните на него, и пренасочват вашия трафик през обходни маршрути и той в крайна сметка пак стига до крайната си дестинация. Тъй като всеки рутер няма една система, която като я махнете и цели интернет да спре. Нали? Няма такова нещо и са се защитили. Даже още щатите са измислили такъв вариант, там 70-те години, когато са мернали в Южна Америка, в Куба по-скоро, са мернали някакви ракети с среден и дълъг обсек. И това, аз затова казвам, че е много интересна историята, защото тя е много свързана с интернет. И много от нещата, които са направили като развитие в интернет, са били провокирани от правителството, защото в началото правителството е било основният контрибютор, основният така създател на интернет и на мрежата и на протоколите. Те са видяли някакви такива ракети и се притеснили за техните мрежи. Тъй като тогава мрежата била създадена така, че ако едно устройство изчезне от мрежата, цялата мрежа спира да работи. Тоест, по такъв начин са били създали нещата. И тогава са измислили и специални системи и такова ротиране, през което ако една или няколко системи паднат или се развалят, или някой ги атакува, мрежата да не спира. Тогава за правителството е било изключително важна мрежата, защото освен между университетите да си разменят научни статии, правителството си е разменяло данни между различните щати, което е било от изключително важност за националната сигурност тогава. И тогава се измисли такъв вариант, който и в момента работи, при който изчезне ли едно устройство, мрежата интернет продължава да работи. Интернет никога не е спирал, откакто е бил пускан. Няма случай да е имало устройство, което да спре да работи и заради него да спре да работи интернет. Така че тази мрежа е добре създадена и има така нареченото redundancy, т.е. може да се разчита на нея, дори когато нещо спре да работи по мрежата. Така, да, казахме, че в рамките на едно съобщение може да имаме стотици, хиляди, милиони пакети. Всеки пакет може да мине през различни дестинации. Разбира се, когато един пакет мине по един път, много е вероятно всички други пакети да минат оттам, тъй като рутерите си изчислили, че това е най-прекия път, примерно. При рутерите също се използват много интересни алгоритми. Ако се запишете за курса по алгоритми, там има един алгоритъм на Dijkstra, има едни графи и чрез него там се намира най-прекия път между две устройства, благодарение на информацията, с която рутерите разполагат. Така че рутерите са направени да максимално добре да оптимизират този път. Все едно, вие тръгвате на път и си пускате Google Maps. Нещо подобно прави рутера, когато пускате пакета, той знае горе-долу откъде има най-малко задръстване, къде има път в ремонт и откъде най-бързо ще мине вашият пакет и къде въобще трябва да го прати, за да мине като цяло, защото може да е толкова задръстена мрежата, че да има нали, някакви много странни обходни маршрути, но вашия пакет ще стигне. Сега, ако спре рутера тук в софтуни, никой няма да има интернет, но това не означава, че интернет спира да работи. Това означава, че интернет спира да работи за нас, защото ние разчитаме на едно единствено устройство, рутера на софтуни, ако сме се вързали през Wi-Fi. Ако той спре да работи,
ако телефона не се върже към 4G мрежата, примерно на мобилния оператор, ние спираме да имаме интернет на телефона. Но това не го, глобалния интернет не го интересува този малък локален проблем. За него е важно генерално всичките по-големи мрежи да са свързани помежду си. Така, каква информация се съдържа в един пакет? Ами, това, което се очаква да има в един пакет, дори физически пакет, ако го пратим по почтата. Кой е изпращача? И най-важното, къде този пакет трябва да стигне? Къде трябва да стигне означава точното място, точния адрес, до който пакета отива. Включително адрес, може да има и порт. Какво означава адрес? Адреса в интернет е специално число. Винаги в интернет, всъщност винаги когато работим с компютри, ние знаем, че компютрите работят с числа. Те не разбират от букви, буквите си ги интерпретираме ние хората. Компютрите разбират само от числа и по-конкретност единици и нули, които те си интерпретират по някакви правила. А затова така наречените IP адреси, т.е. Internet Protocol адреси, са числа. След малко ще видим как те изглеждат. Това са 4 числа от 0 до 255, разделени с точка. Ще видите, че те са крайно недостатъчни за съвременния свят, че са измислили друг вид адреси, но в крайна сметка адреса е някакво, под някаква форма, последователност от единици и нули. Всеки един рутер си има адрес. Можем в рамките на един рутер да имаме някакви локални адреси, за които интернет да не знае. Нали? Възможно е, например, ако ви дам пример с това е на SoftUni рутера, SoftUni рутера си има някакъв крайен, физически, реално съществуващ глобален адрес от световно признатите, да кажем, адреси. Обаче всяко едно устройство, което се е вързало към SoftUni мрежата, това са тук всичките в тази лекция, в тази зала, всичките в другите зали, могат да са стотици. Всеки един от тях си има така наречения локален IP адрес. Този локален IP адрес интернет не знае за него. Само рутера знае за вашия локален IP адрес. Когато обаче вие пращате някакви данни към рутера, вие ги пращате към някакъв друг, обаче съществуващ истински реален IP адрес и той почва да минава там през други рутери и стига до някъде. А когато се върне някаква информация, тя се връща към този реален IP адрес, към който е прикачено още едно число, което наричаме порт. И благодарение на начина по който е формулиран този пакет с IP и порт, рутера знае към кой от локалните IP адреси да върне пакет. Нали? И така се е възможно в рамките на един публичен, да го наречем, статичен, физически съществуващ реален IP адрес, за който нашия рутер се е регистрирал и за който всички други рутери, към които нашия рутер е свързан, знаят, да бъдат пратени заявки към много други устройства, които си имат обаче така наречения локален IP адрес. Така, и тази информация всъщност, на къде и откъде идва пакет и на къде отива, за да знае после и рутера къде да го прати от локалните машини, а се намира в съдържанието на пакета. Намира се колко е голям пакета, има стандартни размери за пакета, има пакети, които са с определен размер, има също така информация и колко още пакета има и това кой подред пакет е от цялото съобщение, което искаме да пратим. Тази информация също е важна, за да може после да бъде сглобено оригиналното съобщение от малките пакетчета, които отиват. Така. Общо взето, това е важното. Какво има вътре, каква част е от цялото съобщение, откъде идва и най-важното на къде отива. Вече според този IP адрес, както и при истинските пратки според адрес, всъщност интернет работи много по подобен начин на пощенските станции. Вие отивате и си пращате пакета в локалната пощенска станция, оттам идват с едни чували и го събират и го пращат към по-глобална пощенска станция, след това го пращат примерно на самолет, качват в каргото на самолета, той лети до щатите, там се разтоварва в друга пощенска станция, отива в определен щат, от определен щат отива в локалната станция и от локалната станция отива един разносвач и го носи на конкретния човек, който трябва да получи пакета. Как знае къде да отиде точния пакет? Ами zip код, който е число, адрес, номер на къща, номер на апартамент, нали, и така нататък. И вече вътре в самия пакет пише някакво име. Това е името на всички хора в съответното домакинство или офис, които могат да получават пакети. Човека, който си види името, взима пакет. Може да разглеждате това домакинство или тази група от хора като локална мрежа. Техният глобален адрес, примерно
София, площад Македония номер 5, блок 38, етаж 7, апартамент примерно 12. Това нещо е конкретен адрес, IP адрес. В компютрите тук се нарича адрес. Има си zip код и може да се ротира пратката до него. Всички тези хора, които ротират пратката, хората, които разпределят на къде да отиде, можем да наричаме в компютърния свят рутери. Нали? Които знаят, че ако на пратката пише USA, тогава тази пратка ще отиде в този самолет, а ако пише примерно Канада, тази пратка ще отиде в другия самолет. Нали? Това е работата на рутерите. Да пратят в различния канал, според това на къде отива пратката. Така. Адресът в реалния свят е IP адреса в компютърния свят. Името на човека, който ще получи съответната пратка, можем да наричаме порт или нали, локален, нещо като локален адрес в рамките на нашата мрежа. Така. В рамките на един компютър може да има много програми, които използват интернет. Всяка една програма в рамките на компютъра ми си има такъв собствен порт. Моя компютър има IP адрес, но вътре влизат пратки за различни програми. Влиза пратка за Chrome, влиза пратка за примерно за Windows, влиза пратка за Visual Studio, че има нов апдейт, влиза пратка за PowerPoint, някаква интернет, примерно услуга съм натиснал. Нали? Всяка една програма комуникира с интернет. Всяка една програма получава и изпраща пратки. И благодарение на така наречения порт, който е и за машината локален, тази пратка може да стигне до конкретната програма. Защото в рамките на вашия компютър, операционната система също го играе, играе ролята на нещо като разпределител. Той получава абсолютно всички пакети у Windows, но всеки пакет според порта, на който работи определената програма, отива по предназначението си. Така че това също е част от адрес. Как се разхвърлят пакетите? Горе-долу, нали, това е малко детинска анимация, но минават през различни канали. В един момент виждате този рутер спря да работи и се преротираха пакетите през друг канал, през друга държава, примерно, или през друг рутер. Така, това е за пакетите. Това има идеята. Малки парчета от голямата информация, която искаме да изпратим. Сега, да влезем в малко повече детайли за интернет протокола и как изглеждат тези IP адреси, защо казваме, че не са достатъчни и защо ние хората не, когато искаме да отворим google.com, не пишем 216.58.214.46, а пишем google.com, нали? Коя е тази случая, DNS услуга, която се грижи това нещо да ни е удобно на нас хората. Така, интернет протокола е свързващото нещо или генералното име на всички онези подпротоколи и парчета, които работейки заедно и спазвайки правилата описани в тях, ние получаваме възможност да си комуникираме по тази интернет изградена мрежа. Всяко едно устройство в интернет си има адрес. Адреса представлява, наричаме го IP адрес, и представлява едно число, всъщност представлява 4 числа, разделени с 3 точки помежду им. Всяко едно от тези 4 числа е между 0 и 255. Ако сте внимавали в първите лекции, може да се досетите защо е избрано всяко число да е между 0 и 255, нали, откъде идва. Истината е, че от 0 до 255 може да се съхрани информация в рамките на 2 байта. Извинявайте, в рамките на 1 байт. Всяко едно число от 0 до 255 може да бъде представено с 1 байт. В 1 байт знаете, че има 8 бита, т.е. 8 единици и нули. С 8 единици и нули можем да получим число, което е, 2 байта са, защото са 255, но можем да съхраним някакво такова число. Можем да съхраним в 8 бита едно такова число. Когато имаме целият IP адрес, то е комбинация от такива битове и байтове. Сега, за не ви излъжа, само секунда, един байт съхранява стойности от 0 до 255. Целият IP адрес има 4 байта. В 4 байта, можете, или в 32 бита, т.е. в едно цяло число, може да опишете всички IP адреси на Земята, които съществуват. Някои IP адреси имат
и са заделени за специално предназначение. Например, IP адресите, които започват с 192.168, IP адресите, които започват с 172, това са IP адреси, които не са публични. Тези IP адреси са заделени, те не се ползват. Казано е, всички рутери и системи знаят, че това са специални запазени адреси, които се дистрибутират в рамките на една локална мрежа. Ако искате да отворите 192.168 нещо, интернет няма да знае къде се намира това нещо. Тоест, само някой локален рутер може да знае в рамките на локалната мрежа за едни такива адреси. Но всички останали адреси, повечето адреси, които можем да получим, които казахме, че се съхраняват сумарно в 4 байта или 2 на 32 или около 4 милиарда адреса общо, за тях, повечето тях има някаква конкретна точка, която седи. Примерно, IP адреса 123.185.123.3 се намира, да кажем, в Амстердам, в дата центъра на еди коя си компания, еди кой си рак, еди кой си шкаф със сървъри, на петия ред се намира този сървър с този конкретен адрес. Това са с реалните статични фиксирани IP адреси. Всеки рутер знае горе-долу всички свързани към него мрежи на кои IP адреси могат да отговарят. Може в един рутер да са свързани 10 мрежи и 10-те да могат да пренасочат към всяка една друга мрежа. Тогава рутера ще ги си избира или ще ги върти на някакъв раунд робин, такъв принцип последователен, нали? Едно след друго, едно след друго. А може и да знае, окей, за Америка пускам по този канал, под океана. За Китай пускам, примерно, по канала надолу към през Русия, примерно за Азия. За Африка пускам също, примерно, през Тунис. Дали, тези всичките неща, рутерите в така наречените NAT таблици, ротиращи таблици, те знаят кое къде да го пратят. Но както е, това не е част, това е малко в детайли. Всеки IP адрес е уникален по себе си, всеки сървър, почти всеки сървър си има собствен IP адрес, но не всеки клиент си има IP адрес, който да е глобален. Има локален, който минава през рутера, който после може да го обърне и да го прати на същия човек, който му го е пратил. IP адреса се състои от четири части. Казахме, всяка една от тези части представлява един байт. Горе-долу има някакво предназначение за всяка една от четирите части. Тя не е фиксирана, но приблизително може да означава първата част от IP адреса да насочва към конкретна държава или към няколко държави, а втората горе-долу в региона, щата или в така, общината някъде да насочва. След това имаме подмрежи и краен адрес на машината. Но това е доста условно. Вярно е, че примерно адреси започват и с 8.5 или 7.8 са адреси, които се намират в България. Вярно е, че примерно рутерите знаят, че ако адрес идва към 7.8, те ще го засилят към рутерите в Източна Европа, примерно в Румъния, Сърбия, България и така нататък. Но има адреси, които не са фиксирани за конкретен регион и за тях също е описано горе-долу на къде да бъдат засилени. Zip кодовете в реалния свят, които имаме и адресите, физическите адреси, номера на квартала, държавата, най-вече, нали, града, блока, това са други такива примери за адреси. Нали, пак благодарение на тях се ротира. Тук се ротира благодарение на това нещо. Казахме, едно от тези 4 означава 1 байт. 4 от тези 4 са 4 байта, общо това прави 32 бита, общо това прави 4 милиарда адреса. Тоест, IP адреса по началото, когато са го измисляли в американците, когато са имали всичко на всичко 1000 машини, вързани в тази мрежа, са си казали, 4 милиарда адреса е повече от достатъчно. Така са си мислили тогава. Тогава и населението на Земята не е било 7 милиарда също така, пък и обикновено така кръгозора на американците е горе-долу в тяхната си държава основно и си мислили как те могат да си построят мрежа за тях си и са измислили този начин на записване на IP адрес, т.е. 32 бита за един адрес. Пък и разбира се, колкото повече битове, толкова по-голям става пакета. Те са искали да се да направят някакъв баланс между хем много адреси, хем самия адрес да не взема много място, тъй като той се намира във всеки пакет и съответно всеки пакет ще носи със себе си повече информация, ако имаме повече битове.
наистина за 90-те години, дори бих казал и за началото на 2000-та, 4 милиарда адреса са били повече от достатъчни. Първо, тогава не е имало повече от милиард човека да са вързани към интернет, дори не е имало повече от 500 хиляди милиона човека да са използвали интернет. Всеки имал един домашен, един служебен компютър и до там. Обаче в днешно време абсолютно всяко едно устройство има нужда от интернет. Телефона ви, часовника ви, телевизора ви, принтера ви вкъщи е вързан в мрежа. А колата, в съвременните автомобили ще имат такава връзка с интернет. Климатика ви, повечето съвремени климатици могат да се управляват. Дори някакви излишни неща, като пералнята ви и хладилника ви, могат да имат интернет. Да имат това са смарт устройства и да имат връзка с интернет. И в един момент, още всъщност 90-те години, в развитието на интернет, хората са предвидили, отговорните хора за интернет са предвидили, че няма да стигнат 4 милиарда адреса за нуждите на цялото човечество. Тъй като дори всеки един човек в телефона му да има уникален IP адрес или вкъщи в машината му да има IP адрес, а пак 4 милиарда не стигат. Виждате, че вече света използва, къде беше онзи адрес, който отворихме, ето тук, вече имаме над 4 милиарда интернет потребители, които поне веднъж месечно или поне веднъж дневно използват в някаква форма интернет. И тази последователност от 4 бита, байта, извинявайте, или 32 бита, от 0 до 255, хората са видяли, че в един момент няма да стигне. И 95-та година са седнали, са измислили нова версия на протокола, която са нарекли IP версия 6. Това е мрежа, която по това време е била само на хартия, само на научен труд, само на идеи на някой в главата. Обаче с нарастването на потребителите и вързаните машини в интернет, това нещо придобива все по-голяма, нали, хората придобиват все по-голяма нужда от една такава по-нова и по-разширена система за рутиране и за интернет, интернет протокол с повече наброй адреси. Така, измислят този IP версия 6, вече се налага доста и много машини го използват. Използват го паралелно с IP версия 6, могат да използват и едното и другото, но съвсем скоро ще стане много-много популярен и по-широк. Могат да работят двете си услуги заедно, не си пречат по никакъв начин. И все повече и повече устройства минават към това IP версия 6. IP версия 6, за разлика от 32-та бита, които използва, т.е. 4-те милиарда, които използва като възможност за адреси в IP версия 4, 128 бита са 4 милиарда по 4 милиарда по 4 милиарда по 4 милиарда. Нали? 32, 2 на 32 на четвърта степен са едно. Т.е. 4 пъти домножите 4 милиарда. И за да ви дам перспектива колко е голямо това число, всъщност можем да го намерим в интернет. Big Numbers Power. Калкулатор. Тук. Искаме да дигнем 2. Това е знака за степен. На степен 128. Ето толкова на брой адреса могат да се съхранят в един IP версия 6 пакет. Или протокол IP версия 6. И ако сложим ето тук 4 милиарда, ето толкова по 4 милиарда адрес, т.е. толкова по настоящия списък от адреси още могат да бъдат направени. Или, за да ви дам и друга перспектива, казват, че има повече адреси в IP версия 6 възможно, отколкото са атомите върху повърхността на Земята. Т.е. дори всеки атом да си имаше връзка с интернет и IP, пак ще да има повече адреси, отколкото му трябват. Сега не знаме в какво време ни предстои да живеем. Дали това е вече в сферата на научната фантастика, но може в един момент IP версия 6 тези 128 бита, ако човечеството случайно се разшири по други планети, галактики и така нататък, пак казвам в кръга на научната фантастика, може в един момент и това да се окаже недостатъчно. Тоест, има толкова много планети, машини, системи и така нататък, при които да не достигат тези адреси. Но мисля, че в следващите 200 години
може би и повече, тези вече IP версия 6 адреси ще стигнат. Това е просто пример за това как интернет се развива, как има хора, които седят събрани от различни държави и които взимат решения, следят за проблемите на интернет и без ние да разбираме дори решават някои проблеми, които дори не разбираме, че се появяват и съществуват. Като например адресите и липсата на достатъчно такива. Това е пример как 95-та пак са седнали на една маса, разбрали са се, измислили се този нов стандарт, подписали са се и са почнали леко по леко да го въвеждат. Така, това са IP адреса версия 6 е 128 бита. Те са единици и нули. Всичко в компютрите е единици и нули, но за да е по-разбираемо, ако можем да го наречем разбираемо, за нас хората, адреса може да бъде конвертиран и в такъв формат. Така че ако видите някъде ето такава последователност от символи, цифри от 0 до 9 и символи от A до F, или казано по-общо символи от 16-тичната бройна система, разделени с по две точки, това нещо е валиден IP версия 6 адрес. Той е backward compatible, т.е. обратно съвместим с IP версия 4. Има вариант, при който IP версия 4 адресите могат да бъдат наблъскани в един IP версия 6 адрес. Така. Съответно, казахме, че могат да работят и паралелно. И общо взето това е. Това е една от основните разлики между IP версия 4 и IP версия 6. Да. Да, ако в някои ситуации, когато адреса е взаимстван от конвертиран от версия 4, той има по-сбита форма. Когато започва с водещи нули, тия водещи нули могат да не се пишат. Могат да се пишат само двете точки. Пример, вместо нулите, те се подразбират. Да, има и други начини за записване, когато адреса има някаква определена форма. Сега, трудно е на човек да запомни IP версия 6, IP версия 4 адрес, ако иска да отвори дадена страница. Ако искате да отворите даден адрес или Google, или Amazon, или някой сайт, в TunyBG, например, по принцип, ако не съществуваше така наречената Domain Name система или DNS, ние трябваше с вас да помним ето тези големи адреси. Не казвам, че е невъзможно да се запомнят, но ако трябва да запомните, примерно, 20 сайта, които всеки ден посещавате, за новините, за времето, за софтуни, за лекциите и така нататък, YouTube, трябваше да помните 20 такива последователности от адреси. Може би някой може да ги запомни, но повечето от нас не можем. А камо ли пък вече тези съвременни IP версия 6 адреси още по-невъзможно да бъдат запомнени. Затова още с възникването на по-големите мрежи в щатите, още 70-80-те години, самите така научни изследователски екипи, които са се занимавали по това време с мрежата в щатите, още тогава са измислили така наречената Domain Name система. За да не знае всяка машина за всяка друга и за най-вече да могат хората да запомнят адресите на определена система или на определен web ресурс, те са измислили нещо, което с хората сме свикнали да боравим, а именно текст. Измислили са вариант, който текста да се преобразува към адрес. Има и вариант, при който адрес се образува до текст, но той не е толкова интересен, колкото факта, че ние можем да напишем в адреса softuni.bg и да попитаме тази DNS или Domain Name система и тя да ни отговори с информация. Този адрес ми е познат, той се намира на ето този IP адрес. Така, примерно. Ако отворим, даже, айде да отворим браузъра, натискаме F12 да си извадим ето това огромно удобство, което имаме като web девелопери и напишем softuni.bg. Ще видите, че всъщност softuni.bg е скрито масовка, която само ние разбираме и виждаме. Това softuni.bg, всъщност компютъра, той ни казва да, добре, и в крайна сметка си работи с числа. Той си е свикнал си работи с числа, разбира се от числа, ние може да си му пишем softuni.bg, но той в крайна сметка не знае, че трябва да изпрати пакет до даден конкретен адрес. До сървъра на softuni.bg, до физическата машина, където се намира програмата, написана съответно, за да се отваря този сайт, който виждаме тук. И благодарение на тази Domain Name система се прави заявка, пита се познаваш ли softuni.bg,
Тя казва, примерно, да, познавам за softonyBG седи, ето този IP адрес. И от тук нататък компютъра поема щафетата, взима този адрес и започва да ротира през рутерите, всички онези неща, които до сега говорихме, да се случват, след като този адрес вече е наличен. Сега, DNS системата работи малко по... мисъл, не е сложно, но с малко повече стъпки, да го наречем. Ако аз, примерно, отворя judge.softonybg, ще го съкратя soft, гляди, няма, softonybg, какво се случва? Компютъра ми, т.е. откъде проистича всичко? Кой е първоначалният първоисточник, който аз питам за нещо? Във всеки един компютър е заложен, и са заложени така наречените топ левел домейн сървъри. Те знаят, компютъра знае към кого да се обърне, когато има нужда от адрес, който завършва на .bg. Знае към кого да се обърне, когато има нужда към адрес, който завършва на .com. Нали? Тоест, той знае един знае списък от няколко централизирани сървъра, които той може да попита за, примерно, .bg или .com. Тези централизирани сървъри, понеже, може би, пак някой колега ще попита, кой ги стопанисва, кой оперира с тях, кой оперира с рутерите като цяло, кой оперира с кабелите. Ами, оперират държавите. Оперират, всяка една държава има изграден такъв сървър, например за DNS-ите. Те са, ще ви излъжа дали са 11 или те са фиксиран брой, са ясни кои са. Това са места, физически машини с истински IP адреси, които всяка една машина, телефон, компютър знае кои са и знае техния списък. Те са фиксиран брой. Едно се намира в Швейцария, има в Берн, има в Амстердам, има в Лондон, има в Москва, разбира се, има в Вашингтон, примерно в Нью-Йорк, има в Пекин, има в различни независими места, които поддържат информацията на къде да продължи от тук нататък, когато искам да обърна judge.softonybg в истински IP адрес. И примерно аз се свързвам с DNS от топ левел домейна, питам за топ левел домейна на сървъра, който, да кажем, най-близко до нас е този в Амстердам. Питаме го, къде се намира .bg? И той ми казва, ако искаш да питаш нещо свързано с .bg, пробай примерно на този адрес, или на този адрес, или на този адрес, или на този адрес. Тоест той ни дава списък от няколко адреса, които знаят .bg за нея. Сега, тези IP-та, разбира се, се намират някъде в България, стопанисват се отново през някаква фирма от държавата, и на тези адреси се намират сървъри, в които е записано срещу softonybg на какво се намира. Тоест, ако искаме да отворим, примерно, softonybg, abvbg знаят къде се намира, примерно, newsbg и така нататък, знаят всеки един от тези поддомейни, т.е. това са домейни вече, softonybg, примерно, къде се намират. И казват, примерно, ако ти трябва softonybg, обърни се към ето този IP адрес. Някакъв друг name сървър. А пък този IP адрес вече най-вероятно е в системите на софтуни някъде или в някой хостинг компания. Тоест това нещо ни пренасочва към мястото, което знае вече, даже ако ги оградим по цветове, тази система знае за тези поддомейни. А тази система знае за тези, за всичко, което започва с BG. А къде да се пита .bg-то за това нещо знае нашата локална машина. Тези 11, 15 фиксирани адреса са вкарани във всяка една такава машина. Те се обновяват изключително рядко, а и когато се обновят, нали, те са така или иначе въпрос на избор. Дали системата да използва този в Амстердам или в Пекин. Ако той в Амстердам не работи, ще ползваме той в Москва, примерно, или в Лондон. Нали. Затова са 13, за да могат да поемат този лоуд. Но идеята ми е, че това, което ви описах в момента, е начина, по който работи DNS системата. Начина, по който системата знае как да обърне един символен низ като адрес в някакъв реален IP адрес. Крайната цел, крайният резултат от всичките тези заявки, които правим, е да получим
Компютърно разбираеми IP адрес. Всичко това става скрито от нас и го прави компютъра. Но е хубаво, че го знаем вече как става. Също така е важно, че веднъж, когато сме разбрали за Judge Soft UniBG какво седи, следващия един час, един ден, една седмица, ние не питаме отново къде се намира Judge Soft UniBG, а го кешираме. Използваме метода на кеширане, т.е. записваме, нашия компютър го записва някъде, в регистрите си, примерно, или в някъде в записите си. И следващия един час, примерно, той не прави цялото това обръщане и през няколко сървъра да пита къде се намира judge.softuni.bg. Може да кешира само softuni.bg, може и рутера да кешира тази информация, може и рутера на интернет сервис провайдера да кешира тази информация, но това нещо се кешира. Тъй като най-често смяната на адреса на един сървър се прави много рядко. Примерно SoftUniBG може би си сменяли през цялата си история, откакто съществува от 2014, два или три пъти сървъра или адреса, на който се намира. Може нито един път да не са го сменяли, да си имали един такъв, откакто е започнал SoftUniBG. Но когато се смени IP адреса, когато се смени физическата машина, на която работи даден адрес, работа от на нас е като собственици на SoftUniBG, например, да отидем и да кажем judge.softunibg вече отива на този IP адрес. Тези неща се записват в специални регистри и за тях се грижат системите, от които си купуваме домейните. Например, може да си купим домейн от Google, може да си купим домейн от най-популярния сайт GoDaddy за домейни, може да си купим домейн от SuperHosting.bg, от Host.bg и така нататък. Те ги препродават най-често, но има няколко основни продавача на такива домейни. Те всъщност какво продават? Срещу $15 на година те продават услугата, когато някой човек напише моясайт.com, да се отваря, да се праща IP адреса към вашия сървър, нали? Да се отвори съответната машина. Това е което правят DNS. Сега, тук има много сложни неща, които се случват в когато системата е по-голяма. SoftUni не е толкова огромна, колкото Google, затова ще ви дам пример с Google. DNS сървърите, когато го питате къде се намира google.com, те всеки път могат да ви дават различен IP адрес. Тъй като Google, за да работи Google, на него всеки ден влизат милиарди хора, правят милиарди търсения всеки ден и не може, колкото и да огромна, брутално машината, тя не може да обработи всички тези заявки заедно, сама. Google е пръснат на много, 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 може би десетки хиляди сървъри, всеки един от които обработва по няколко паралелни заявки в една секунда на няколко юзера. Тези сървъри, освен всичко друго, могат да бъдат пръснати из целия свят. Google има сървъри в България, Google има сървъри в Румъния, Google има сървъри в Амстердам и в Штатите и така нататък. DNS системата е едно от полезните неща, които може да свърши, е на базата на това вие кой сте, откъде идвате, да ви даде най-близката машина, която е способна да отвори заявката, която искате. И в този ред на мисли, ако от България отворите google.com, няма да се отвори google.com в щатите, ще се отвори ли google.com от някой български сървър или от някой, примерно, амстердамски сървър. А DNS-а, освен да обръща адрес в IP, той може да обръща адрес в най-близкото до вас IP или в най-свободното IP, или да ротира IP-тата на произволен принцип, така че всеки път това напрежение, което се оказва върху сървърите, да е балансирано. Тоест, DNS-а може да прави и така наречения load balancing. И това се използва много често в огромните системи, при които имате много потребители. Така че освен да ви спести помненето на този дълъг адрес, той върши, самия DNS върши много друга полезна работа. Разбира се, тази работа не е била пригодена първите версии, когато са измислили DNS-а да се случва. Също така най-първите версии на DNS не са имали възможност да криптират или така наречения security DNSSEC слой да сложат, да направят пращането и получаването на данни зашифровано, така че да не може да бъде прочетено. После са появили по-нови версии на DNS и така нататък, но в същината си, нали, освен че интернет се е развил, той използва и нещата, предоставени ни от учените в щатите, ЦЕРН, UK, Франция и така нататък. Така, това е. Това се случва, когато отворим даден адрес. Описани са тези неща в едни карти в бази данни срещу всеки адрес и някакво IP или няколко IP-та и всеки път тези неща са динамични. Сега, ако отворя google.com сега и след малко пак, може да получа два различни
адреса, от които да, да идва. Примерно, сега два пъти подред, ако го направя, този адрес ще е кеширан. Но ако утре влезем и пингнем пак google.com, ще ме прати на някой друг адрес. А най-вероятно машината. За да се намали натоварването. Също така, не знам дали забелязвате, но аз ви казах, че до когато пращаме пинг заявка, какво се случва? Обръща се този, пита се DNS сървъра, къде се намира google.com, той ни дава един от многото IP адреси, в които се намира google.com, но по-важното е, че пинг командата пуска един специален пакет до сървъра на google.com и google.com евентуално би могъл да върне обратно този пакет. Пинга се използва нещо като пинг-понг, пращаме и получаваме някакъв сигнал, за да видим този сигнал стига ли до мястото, до което искаме и най-важното, за колко време стига. Ако слушахте в началото, когато ви казах, че до щатите имаме поне 100 милисекунди заради факта, че самата светлина не може да стигне до там по-бързо, тук виждаме, че google.com ни отговаря в време от 37 милисекунди. Тоест, най-вероятно някой европейски сервер обработил нашата заявка. Също така, ако пуснем един пинг до ABVBG, може да видите, че заявката отива до сервера на ABVBG, т.е. тръгва от моят компютър, през рутера, през сервис провайдера, през българските софийските мрежи, стига до ABVBG някъде в кол център, до един от IP адресите на ABVBG или единствения, не знам вече, може да станали много малки, за да имат много сервери, но стига до там и се връща за времето от 2 милисекунди. Това са 200-ни. 200-ни отива и се връща пакета до ABVBG. До толкова са се развили мрежите, бежищни интернет и така нататък, че можем да пратим пакет до друга станция тук в София за 2 милисекунди. Ако пратим пакет до някой от вас тук, той ще отиде и ще се върне за по-малко от 1 милисекунда. Виждате, до щатите, преди малко направихме с Amazon.com, стигна, тъй като Amazon.com явно не ме ротира до български сервер, за 129 милисекунди. Това е, може би, едно от най-бързите времена, които мога да отида и да върна, т.е. Да отиде, да и да се върне пакета до там. Така. Така и серверите кешират тези домейни имена, за да не спамят непрекъснато серверите, които се занимават с тези DNS сервери, да не ги спамят непрекъснато и да ги питат за IP адресите. Но важното от това нещо е, че винаги се работи с хората, работим с текст, но винаги компютрите си работят с адрес. Ето, тук е доста опростена схема на DNS-а. Пита се някой от серверите, аз ви показах, че се питат няколко сервери, всеки сервер ви пренасочва към друг сервер, докато последният сервер знае точно къде отиваме и какво и какъв адрес, IP адрес да ни върне. Добре, оставащата част от лекцията е по ще изводиме по-сбито, защото в нея нямаме някакви такива концепции, кой знае колко сложни. Ще поговорим за TCP, UDP, ще поговорим за OSI или OSI модела и малко за бъдещето на интернет, но преди това, за да осмислите това, което говорихме до сега, ще ви пусна в 10 минутна почивка. Нека да прегледаме въпросите, които сте задали в слайдо. За видео решение на минал изпит ще им бъде качено другата седмица. Както направихме миналия път, ще има подготовка, ще се качи решение. Самият Deep Web не е ли направен от американските власти по време на Втората световна? Не. Deep Web е направен от хора, които не са свързани с американските власти и е реализиран последните години. Тоест, реализиран е средата на 2000, примерно около 2010. Някъде там, около тази година. Но по-важното е, че по време на Втората световна война начините за комуникация на правителствени, примерно, да кажем, два града или две съюзнически държави по време на Втората световна война са си комуникирали посредством криптирани радиосигнали. Също така си комуникирали посредством кодови думи. Ако ви е интересно, гледайте, имаше един много хубав филм за Алан Тюринг. Тюринг е един от
хората, които са дали изключително много на информатиката като цяло, на компютрите, а той е теоретик и не само, той е направил, нали, машина на Тюринг, ако сте чували, е негова, това е теоретична машина, изчислителна, той е направил и система, която е успяла да декриптира, и благодарение на това казва, че той има огромно влияние върху това германците да загубят Втората световна война, успял е да декриптира техните съобщения. Направил е специална машина, която е могла от това, което е казано от германци, да възпроизведе оригиналният текст. Изкочим името на машината, за да ви кажа как се казва. Ако някой знае, може да... Енигма, благодаря, да. Енигма, това е тази система, машина, с която той е много популярен в непрограмистските среди. В програмистските среди е популярен с работата си в рамките на изчислителната информатика, в рамките на теоретичната информатика, с машина на Тюринг, за изчислимост много е говорил и така нататък, и така нататък. Така. Гледайте филма за него, много хубав. Не си помня как се казваше, но напишете Enigma Turing Film, сигурно ще излезе. Казваме, че всеки сървър си има уникален IP адрес. На един сървър могат да вървят два сайта паралелно и това е вярно. Да, това е много хубав въпрос. В рамките на един сървър могат да работят, и той, който се намира на едно IP, могат да работят произволен брой адреси. Произволен брой, теоретично на един сървър може да работи и ABVBG, и NewsBG, и SoftUniBG, и един куп сайтове. Това е допустимо благодарение на веб-сървърите, на софтуера, който прочита HTTP заявката и от нея извлича кой от всичките сайтове, те могат да са един, могат и да са хиляда, кой от всичките тези сайтове, които се намират на този сървър, да бъде отворен. Ако си спомняте, ако сте слушали внимателно в лекцията за HTTP, може би сте забелязали един хедър, който се изпраща заедно с всяка заявка. Ако отворим примерно ето това нещо, може би в request хедерите сте забелязали, че винаги присъства един хедър, който се казва host. Окей, вие отваряте SoftUniBG, срещу SoftUniBG DNS сервер ви казва ето този адрес седи и вие отивате на този адрес и на съответния му порт и казвате искам от теб нещо, искам началната страница или искам ето тази картинка. Обаче веб сервера казва окей, да искаш тази картинка, искаш този адрес, ама откъде искаш тази картинка, откъде искаш този адрес? На кой сайт искаш тази картинка, на кой сайт искаш заглавната страница? И тогава, благодарение на този хост хедър, веб сервера знае към коя точно програма, която работи на този сервер, да се обърне. Вие може да имате едновременно и PHP, и ASP.NET, може да имате и инсталация на Java, примерно някакъв Spring, може да имате Node.js, всички тези неща да работят паралелно. Може на Node.js да имате 30 сайта, на ASP.NET 40 сайта. Всеки от тези сайтове се разграничава от останалите сайтове благодарение на този хост, благодарение на този домейн. И в рамките на един сървър, веб сървър, аз мога да имам 1000 сайта, сървъра знае на коя програма и към кой сайт да пренасочи моята заявка благодарение на този хост хедър. Това е, благодарение на това нещо е възможно да имам на един сервер много наброй сайтове. Така. И за член 13, подсетете ме за какво точно има предвид колегата, да даде малко повече информация. Ако има предвид за линковете, за директивата, която всичките, тази последната за линковете. Това ли е член 13? Да, ако става въпрос за нея, това е, да, разбрахте, това е специална директива, която Европейския съюз гласува вече и скоро ще влезе в действие, след като и вътрешно в държавите, разбира се, си я интегрират в законите, тъй като директивите от Европейския съюз трябва вътрешно в самата държава да бъдат имплементирани според настоящото законодателство на държавите, което ще отнеме някакво време, но очевидно това е гласувано и ще се случи. Член 13 по-скоро засяга, малко е приначено това, което се казва, че член 13 налага някаква цензура. По-скоро член 13 или артикъл 13 налага
на големите компании, понеже вътре е описано, компанията трябва да съществува от поне 3 години, да има оборот на тези колко си милиона, нали, засяга големите компании, най-вече Google и другите, които за тях обаче ще бъде голяма болка, защото този член изисква, когато Google предоставя линк към ваша статия, ваш блог, предоставя, например, някакво парче от текста, когато търсите, въобще използва вашето съдържание, и тук се прави, използва вашето съдържание, за да визуализира някаква информация на техните си google.com страници, от което печелят само те, показвайки реклами в търсенията си. Тоест, благодарение на вашето съдържание, на вашата мисъл, на вашата блог статия, примерно, на вашия интелектуален труд, те печелят на вашия гръб, нали, показвайки някаква информация. И този артикъл 13 казва, определени фирми с определено голям оборот трябва да изплащат процент от печалбата си под някаква форма на тези хора, на които използват интелектуалния труд. Защото в момента е джунгла. По принцип интернета преди беше още по-голяма джунгла. Нямаше никакви ограничения. После започнаха отделните държави началото на края на 90-те, началото на 2000-та година да вкарват някакви, да урегулират използването на интернет. Че в интернет не може да има, примерно, не може да има, да кажем, хейт спич, че не може в интернет да се качват авторски права или неща, подлежащи на авторско право на друг човек без негово разрешение. Или започнаха да ограничават кой има достъп до интернет, хакерството, влизането в системи, до които нямате регламентиран достъп, влезе в законодателството на много държави. Разбира се, България по-късно, но в щатите влезе доста рано и урегулираха. И там забраняваха на хората, освен, нали, че имаха затвор за някои от тях, на други им забраняваха с години да ползват интернет. Тоест това беше нещо като наказание и беше описано в техния наказателен кодекс. И затова в момента Европейския съюз също се опитва да урегулира тази джунгла наречен интернет, където всеки прави всичко. Най-вече големите корпорации като Google използват неправомерно всичко, което е общо достъпно, индексират го, печелят пари на ваш гръб, примерно, нали, показват си рекламите и така нататък. Това се опитват с този член 13 да урегулират. GDPR също беше от една страна недомислица, защото го писаха хора, които си нямат идея от това как работят компютрите и как се съхраняват данните, но от друга страна всъщност беше изключително добро решение, изключително добра директива, която указва, че все пак, ако вие ще си давате данните, вие трябва да сте наясно, че някой ще използва тези данни. Трябва тези данни да бъдат четени само с ваше съгласие и тези данни, че подлежи на някакъв контрол тяхното съхраняване. И че ако изтекат данни, съответната фирма, на която ваши данни са изтекли, да бъде санкционирана по някакъв начин. И GDPR оказва колко ще е този, примерно 2% от прихода, което не е малко. Нали, което за една фирма може да се окаже повече от печалбата. Има фирми, които нямат печалба или печалбата им е 1% от приходите. Като те губят 2% от приходите за това, че са ти изтекли данни или че не си спазил това законодателство, следващия път очевидно ще го спазиш. Тоест, има някои неща, които са, те по принцип, по идея са много добри, но като реализация много куцат. Особено на Европейския парламент директивите. Тук също има много неща, които не са домислени. Това е факт. При GDPR, например, от факта, че хората не знаят как работят, как съхраняват данните, изникнаха някакви страшни недомислици като това. Повечето системи, които съхраняват в бази данни, те пазят транзакшн логове, пазят бекъпи. Как вие, ако искате някой да ви затрие информацията за вас, което е ваше нормално право и GDPR го регламентира, това е хубаво, но лошото е, че това не може да се имплементира толкова лесно. Не може да отидете и да кажете изтри всички данни за мене. Защото има бекъпи от преди години, по някакви компютри, има транзакшн логове, повечето бази данни системи не могат така да заличат един запис, просто като го изтрият от базата данни. Той съществува ретроспективно в други парчета от тия данни. И така нататък. Но е хубаво пример, че ето GDPR урегулира, и може да отидете и да кажете, искам акаунта ми да се изтрие. Може да кажете, искам да получа списъка или данните, които този сайт знае за мен. Вие имате право да знаете какво сайт е записал за вас. Нали? И така нататък. Но, пак казвам, има
още много да работят. Идеите им са хубави, перспективата им е добра, правят го с добра има идеята, но реализацията и начинът, по който са описани тези закони, доста куца. Така, нека сега малко да се върнем на мрежите и да поговорим по-конкретно за... вече да говорим с термини и съкръщения от цвета на мрежите. Сега ще поговорим за TCP и UDP. Това са два различни протокола, може да ги запомните само като имена, които служат за това, когато изпращате даден пакет от една машина на друга, този пакет винаги да стигне до дестинацията си. Когато изпращате един пакет, има хиляди причини, поради които този пакет може да не достигне до крайната си дестинация. Например, влязва през някакъв път, задръстил се, влязва в някой рутер, който не го е изхвърлил. Общо взето, може рутера да е злонамерен, да глътне пакета, следващия път ще мине просто през друг рутер, но в крайна сметка има правила, по които е описано, че когато даден пакет бъде пратен на някъде и той не достигне до мястото си или достигне в променен вид, този протокол е описал правилата, по които другия компютър ще се върне на първи и ще каже: не ти получих пакет. И тогава първият ще му го прати пак. Втори ще го валидира и накрая ще събере тези данни. Звучи като много работа и наистина е много работа, непрекъснато да се пращат пакети, да се валидират, да се събират обратно. Обаче истината е, че тази работа става за части от секундата толкова бързо, че е пренебрежимо времето, което се отделя за валидацията и събирането на пакетите обратно. Това е много важно за доста програми. Примерно, ако вие отваряте интернет страница и четете блог статия, е немислимо да загубите пакет. Загубите ли пакет означава, че ще загубите част от статията. Дума, буква, ще се смени целият смисъл. Загубите ли пакет в игра, може да се окаже не толкова фрапиращо, не толкова лошо. Загубите ли пакет, докато гледате видео, също не е толкова важно. За това има и друг вид пакети, и друг вид протоколи, при които достигането на пакета не винаги е толкова важно. Ако изпуснете пакет, голяма работа. Примерно, 2 пиксела ще изглеждат по черни и няма да са примерно сиви в видеото, което гледате. Обаче това са 2 пиксела от един от 24 кадра в секунда, които може въобще да не разберете. Но когато обменяте данни, чат, например, когато обменяте документи, там е немислимо да загубите информация. Немислимо е дори един байт да се губи от един файл, този файл става нечетим в повечето ситуации. Но пак казвам, ако загубите от YouTube, докато слушате музиката, някакъв байт, може въобще ухото ви няма да усети, че нещо се е загубил. И въобще пакети в интернет не се губят толкова често, колкото, нали, звучи всички тези неща, които сега ще разгледаме, но примерно един на милион пакети се губи. Но въпреки това, дори тази възможност един на милион пакети да бъде загубен, дори само заради това е важно да бъдат съставени протоколи, които да пазят трансфера на данните от такива неща. Важно е в интернет понякога това нещо да се следи. Всеки пакет да пристигне и да се събере. Този протокол, който спазва правилата и се грижи пакетите да достигнат в целостта си и съответно да се събере оригиналното съобщение, се нарича Transmission Control Protocol. Или ние го наричаме TCP за съкръщение. TCP пазва всички правила. TCP, когато правите връзка, той се свързва с другата машина. Казва и здрасти, примерно има така наречена handshake фаза. След това спуска пакет, има acknowledge, че е получен пакета. Ако пакета не е получен, има начини, по които да се прати друг пакет, който да поиска даден пакет, който липсва. Затова ги казваме протоколи. TCP описва точния начин, по който ще си комуникира две системи. Затова е протокол. Как иска пакет, как връща пакет, как чете пакет, как сверява пакета дали е дошъл, как събира пакетите после. Това нещо наричаме TCP. TCP се използва, пак казвам, в HTTP. TCP се използва във всяка програма, която обменя файлове. TCP се използва въобще всяка чат програма, която не може да загубите текст. TCP се използва навсякъде, където е важно целостта на съобщението да се получи. В TCP имате самия TCP пакет, това, което има в TCP. Има както самата информация, която искате да пратите, разбира се, тя е най-важна винаги. Има и хедър информация,
която добавя някаква информация към пакета. Например, това кой подред пакет е, колко пакета още има да се пратят, или колко всичките пакети. Този пакет, който в момента се праща, в какъв ред от цялото съобщение. Примерно, може пакет 6 да дойде преди пакет 4. Или пакет 100 да дойде преди пакет 0. Това е абсолютно възможно. Но ако дойдат всички пакети без, примерно, петия пакет, работата на този протокол е да си поиска пакет 5. И докато не го получи, да не събере съобщението. Това е работа на този TCP. Ако ви е интересно, прочетете детайлите. Има правила, по които се комуникира по този TCP. Но като по-скоро важното нещо от тук е, че този TCP протокол служи за това нещо. Сигурно да прехвърли пакети без нищо да се загуби. Чак когато всички данни са събрани, тогава се събира оригиналния пакет. Ето тук е описано как са получени няколко пакета от едно оригинално съобщение. Един от тях липсва. В реда са получени, събрани са. Този, който липсва, ще бъде поискан, за да може да бъде обратно събрано съобщението. Сега, това е този протокол. Само за да ви дам перспективата, че има правила и как точно изглежда, ще ви покажа един екзампъл. Може би ще има някъде в снимките. Ето тук как две системи си разменят информацията. Ето. Първата система започва и изпраща някаква заявка. С определени правила. Т.е. има определено колко е хедера, колко е голям пакета, описане кой подред е, описане в какъв формат ще бъде пакета, получава респонс, после праща acknowledgement, че е получил този пакет, получава през това време друг пакет, праща за него acknowledgement. Тук е пропуснато и доста от самото хендшейкване в началото при създаването на връзката между клиент и сервера. Сетъпването, ето го, после имаме wait фаза. Като цяло, списък от правила, които се спазват. И сервера, и клиента ги знае тези правила, спазва тяхната подредба и няма мърдане. Тоест няма начин да не се изпълнят тези неща. Това е TCP-то. При него е важно винаги всичко да идва в подредбата, да идва в начина, по който е пратен, да няма загуби. Съответно, каква е цената, която плащаме? Защо има и алтернатива, наречена UDP, която не прави точно това, и за нея не е важно толкова да се изпратят данните винаги да се получават, а за TCP е важно. А каква цена плаща TCP за това? Цената, която се плаща, е леко забавяне и леко по-ниска скорост. Тоест, TCP-то работи малко по-бавно, защото при него за всеки изпратен пакет той трябва да получи потвърждение. Ако не получи потвърждение, пак ще го засили, примерно. Или ако получи, че му трябва някой пакет на ресивъра, ще трябва пак да го прати. От тук идва някакво забавяне. Малко или много добавя някакъв, нали, overhead, някакво допълнение към времето за работа. Но пак TCP-то е неразбираемо бързо. Т.е. не можем да възприемем колко бързо работи и колко бързо се прехвърля данните, въпреки че той спазва и някакви други допълнителни правила. Има друга алтернатива, която също са измислили хората. User Datagram Protocol. Това е алтернатива на TCP. UDP е заместител на TCP от гледна точка на това, че той също може да прехвърля пакети. Но при UDP не е важно пакета да пристигне. Звучи странно, защо ще пращаме пакет и не ни интересува къде е стигнал този пакет, въобще стигнал ли е този пакет или не е стигнал, и не получаваме този acknowledgement или потвърждение, че пакет е получен. UDP се използва в много други сценарии, където действително целостта на крайния резултат, на крайния продукт няма голяма полза, но скоростта на обмен е доста по-важна и изпращането на повече данни с по-малък канал, интернет канал, също е по-важно. Много примери има тук, казах ви видеото, видеостриминга. Видеостриминга работи с UDP. Там ако изпуснете един пакет, ще изпуснете някакви пиксели някъде, ще бъдат размазани. Нали, дори няма да бъдат бели и грозни, просто ще бъдат размазани спрямо останалата част от видеото. И дори няма да разберете, че са загубени пакети. Музика, ако слушате. Пак може да сте човек, който е много навътре, много хубав музикален слух има, и пак може да не разберете, че пакет е загубен при стримването на музика.
всеки стриминг, при игрите понякога, когато герой ви се движи, примерно, той минава някакъв път. Ако един пакет бъде изпуснат, ще скочите веднага на следващия пакет и вашия герой няма да стъпи тук и ще отиде на следващото място направо, което ако местенето се случва на много малки милиметри, също няма да бъде разбрано, че е загубен пакет. Някои игри играят на TCP, например при шаха, нали, там вече не може да си позволите да загубите пакет. Загубите ли пакет, губите ход, примерно. Затова според програмата, според нуждата, според играта, например, може да се наимплементира един или другия протокол. Най-хубавият пример всъщност е именно стриминга. Гледате някакво видео, стримва се нещо, гледате телевизия онлайн, губи се пакет, голяма работа продължава се нататък, но получавате скорост. UDP-то просто мята едни пакети до едно място и приключва работа. Не прави такива reliability чекове, не проверява, не валидира информацията, предпочита тази информация да бъде пратена бързо. Изпращането на стримването на видео в съвременния свят, не знам дали може да си представите обема видео съдържание, което се разменя във всяка една секунда. Ако да кажем през 70-те години, статистиката е била, че 75% от интернет трафика, айде да кажем по-скоро 80-те край 90-те, когато персоналните компютри са навлизали и всеки човек е започвал леко по леко да има интернет вкъщи през телефонната мрежа, 75% от трафика тогава е бил чат съобщения, имейли, по-скоро имейли. Хората си обменили имейли, 75%. В днешния интернет обмяната на имейли е някакъв едно върху може би 100 000 от целият трафик в интернет. Но един огромен процент в момента, да не кажа 75, но огромен процент в момента е видеообмена. Тъй като видеообмена е в пъти по-голям, отколкото отварянето на една веб страница. За да отворите една веб страница, вие примерно плащате 1 мегабайт трафик. Не го плащате, но 1 мегабайт трафик се прави, за да заредите цялата страница. Картинките и CSS, JavaScript, HTML. Докато за да отворите и изгледате едно видео, особено ако видеото е Full HD или още повече, пък 4K, там може да платите стотици мегабайти трафик за едно видео, което е от няколко минути. Тоест, говорим за стократно повече данни. Докато на една страница, докато разлистите, вие прекарате една или няколко минути, за да прекарате няколко минути пред YouTube, да кажем, вие правите 100 пъти повече трафик. И затова в момента пък видео обмена е най-големия обмен. Едно време са били файловете. Например, когато в зората на обмяната на файлове, тогава те са били най-големия трафик, който се е правил. В бъдеще, какво ще бъде, не е ясно. Може би смарт устройствата ще правят най-голям трафик, но ще видим. В тези ситуации UDP-то се оказва изключително добър начин за трансфериране на данни. По-голяма скорост, по-малко данни се пращат, най-малко, защото не се получават потвържденията. Те също са някакъв вид данни. Не се задръства мрежата и това нещо се оказва доста полезно. Мнозинството от данни, които размятате като текст, файлове е TCP. Мнозинството от стримове, музика, които слушате, Spotify, YouTube, те размятат по UDP. Повечето игри, които са под някаква форма не е толкова важно точният момент или точното място, на къде сте тръгнали, защото още със следващия пакет най-вероятно ще се урегулира вашата позиция, тогава UDP. Ако правите някоя игра, примерно някоя стратегия, тогава може би е по-важно с TCP да не се губят пакети. Изключително лесно е, може да си поиграте вкъщи, да си направите един TCP клиент и един TCP сервер в две отделни програми и да изпратите съобщение от едната програма в другата. Тогава според мен ще се почувствате доста добре. Поне аз като преди време като го правих, вижте две програми, комуникирате едната с другата по интернет през TCP, да видите как работят нещата. Вградени са и TCP и UDP като протоколи и може да създадете връзка между две устройства в рамките на всеки един популярен език за програмиране и технология. UDP-то ви казах, fire and forget, фърля пакета, не го интересува дали ще го получи, ако не го получи, не го получи, ако го получи, получи, това е положението. Да. Така, и следващото нещо, което ще разгледаме е, ще минем по-набързо през него, тъй като
Тук е направено по един слайд за всеки един от 7-те слоя на това нещо, а те не са чак толкова... няма да навлизам в чак такива детайли, но когато са създавали интернет и когато са се събрали и са казали това ще бъдат протоколите, няма всяка мрежа да си използва собствени протоколи, ще направим едни общи, а именно TCP/IP, така наречения сет от протоколи. Хората са седнали и са казали, разбрали са веднага, че интернет работи на различни нива. Интернетът работи на ниво да прати единици нули по кабела. В същия момент интернет работи на много високо ниво да изпрати цяла HTTP заявка. Или файл. Или имейл. Нали? Но за да се случи с това от толкова високо ниво и за да се стигне на по-низките нива, да се стигне до момент, в който се от машина до машина трябва да се пратят пакети, до момента, в който от кабел до кабел трябва да се пратят данни, всички тези неща работят по някакви правила. Всички тези неща са описани и има протоколи за всяко едно от тези неща. И те са разделили тези протоколи на 7 слоя. Всеки слой репрезентира данните по начин, по който този слой разбира. На по-горен слой, в 8 модела, се използват данните от по-нисък слой, без да се интересуваме тези данни как са пренесени, как са изпратени, как са съхранени. Всеки следващ модел на 8, всеки следващ леер или ниво на 8 модела не се интересува от това как работи информацията и преноса на по-ниски нива. Затова това се нарича абстракция и е измислено, за да може просто да са взаимно заменяеми тези протоколи на различните нива и да има някаква преходност между различните абстракции, когато изпращаме данни. Защото едно да изпратим ето тази заявка, която дори ние разбираме вече, защото сме учили HTTP, съвсем друго е от кабел от тук до рутера да летят единици и нули. Нали? Това нещо, за да може да се случи и да работи и да се прехвърля от този процес към единиците и нулите, се минава през 6, а през 5 други различни стъпки. И тези стъпки просто са набутани и са наречени 8 модел. Може би не е единствения модел, има и други модели, но това е най-популярния. Когато стане въпрос за мрежи и се говори за даден протокол, мрежови протокол, винаги се специфицира на кое ниво от тази стълбица от 7 нива се намира конкретния протокол. Така, OSI или OSI, в български го наричаме OSI, означава Open System Interconnect. Измислене, пак казвам, 70-80 години, когато се измисли TCP/IP. Хората са разделили интернет и въобще мрежовите протоколи на 7 нива. Всяко ниво използва тези от по-ниско ниво, без да се интересува от тяхната конкретна имплементация. Има преходи между различните нива и като цяло данните на всяко едно ниво изглеждат по различен начин. След малко ще дадем, опитал съм се някакви примери да дам и с картинки и горе-долу с обяснения, за да добиете абстрактната представа с горе-долу всяко ниво, как му изглеждат данните или поне каква работа от цялостния пренос на данни върши. За 8 модела има цели курсове. Тези курсове има по 1-2 лекции за всяко едно от тези нива. Но на нас не ни трябва да разбираме тези нива. Трябва ни просто да знаем, че има 7 нива, да знаем горе-долу на какво ниво на абстракция работи всяко ниво и някои от по-популярните протоколи, като съкръщения да сме чували, да знаем TCP на кой левел е, HTTP на кой левел е и така нататък. Когато си говорите с други колеги, разбира се, абстракцията е много полезна. Може да си говорите на ниво, така директно с тези слоеве и да си комуникирате, но не са най-фрапиращото и най-важното от тази лекция това разделение, което сега ще разгледаме. По-скоро това, което до сега говорихме като история, като пакети, като IP-та, е една идея по-важна и най-вече HTTP, който ще учим по-натам. Така. Ето как изглеждат тези 7 нива, как се казват. И това са им наименованията. Те са популярни въобще в цели интернет, каквото и да прочетете за протоколите. Ще видите, че всяко едно правило и списък от правила седи някъде в тази стълбица. На най-ниско ниво, physical layer, се намира всичко това, което пренася данните посредством електрически сигнали, посредством светлина, посредством бежична мрежа и така нататък. На най-ниско ниво са кабелите.
Онова и въздуха, дори ако щете, връзката с сателита и оптиките през океана. Това е на единицата и нулите. Това е физика леера. Единицата и нулите от пакета. На по-високо ниво имаме Data Link Layer. Data Link Layer не се интересува по какъв начин между две мрежови устройства ще бъдат пренесени данните. Дали ще бъде чрез кабел, чрез Wi-Fi, чрез Bluetooth, чрез инфраред, чрез сателит, чрез оптика или по друг начин. Нали? Това е работа на Physical Layer. Data Link Layer знае, че може да разчита на Physical Layer, за да му пренесе данните. Data Link Layer обаче се занимава с нещо по-важно. Не по-важно, но нещо друго. Занимава се с това да преротира съответният пакет в устройството, в което трябва да отиде. Data Link Layer се занимава с така нареченото свичване. С това да знае, ако в едно устройство има вързани 5 кабела, на кой от 5 кабела да прати данните. Или, това го прави Switch. Като мрежево устройство Switch, то работи на това ниво на абстракция. Той не се интересува от IP адреси, не се интересува от HTTP, не се интересува от компресиране, криптиране, не се интересува от сокети, от TCP-та, от валидации на пакети. Той се интересува да знае кое е следващото устройство, което ще захапе или на кой кабел, Wi-Fi и така нататък ще засили пакет. Следващия леер, Network леера. Тук вече се интересуваме от IP-тата. Тук вече влизат IP-тата в употреба. Тук вече този слой в самите си пакети знае истински IP адрес, до който пакетът е пратен. Ако Data Link Layer знае устройството от локалната мрежа, на което пакетът ще отиде, така наречения MAC адрес, ако сте чували, всяка една машина, компютър и телефон, си има уникален идентификатор, който се нарича MAC адрес. Този MAC адрес е свойствен за втория левел. На третия левел вече работим с IP адреси, на третия левел вече влизат рутерите. Рутерите като система за машини, компютри за пренасочване на сигналите, те вече знаят в информацията от пакета си, имат информацията за IP-то. Те знаят, Network Layer знае кой е най-добрия друг рутер, към който да се запрати пакета, за да стигне най-бързо до точката, до която е изпратен. Data Link Layer не знае, не интерпретира IP адреса по никакъв начин. Транспортният слой, в него се дефинират вече портовете. В транспортния слой вече знаем в рамките на машината, в рамките на IP адреса, до който сме стигнали, коя програма, грубо казано програма, разбира се, става просто за число порт, от 0 до 65000 се номерират портовете. Тук вече в транспорт леера знаем към къде точно искаме да пратим този пакет. Не само това, в транспорт леера се намират TCP и UDP. В транспорт леера се грижим ние евентуално пакета да бъде достигнат до дестинацията си, до точната си дестинация. И ако не бъде достигнат, да си изпрати пак. TCP работи на транспортния слой. И вече нагоре влизаме в по-абстрактните нива, нивата, които не са свързани толкова с самата мрежа, колкото са свързани с интерпретацията на информацията, вече пренесена по мрежата. Тъй като от транспортния слой, както името му говори, той пренесе вече данните. Тези данни са пристигнали от точка А до точка Б. Затова се погрижили Network Layer, Transport Layer, включнали се и са пренесени по някакви единици нули на кабела. Вече от тук говорим за абстракцията, която идва от операционната система, която вече започва да разбира тези пакети. Повече. Тя ги разбира транспортния слой заради портовете, но все синия слой, например, е отговорен за това да отвори постоянна връзка между точка А и точка Б. Да отвори така наречената сесия. Тук има различни сесийни протоколи, които поддържат постоянна връзка между две машини. Работата на тази постоянна връзка, началото на сесията, затварянето на сесията, поддържането на тази сесия непрекъснато, тук има правила. И в тези правила на този сесиен слой се казва, ако сесията се прекъсна, отвори пак сесията, например. Това е част от протоколите. Те се грижат сесията постоянно да работи. На по-горния слой отново не се интересува как точно тази сесия е създадена, как тази сесия се поддържа, как тази сесия ще бъде затворена. Presentation Layer се грижи за това как ще изглеждат данните в пакетите, които ще се пратят.
Не говоря за хедерите на пакетите, дестинацията на пакетите, а говоря за фактическите единици и нули, които седят в ядрото на пакета. Важната информация, данните, които се пращат. Presentation Layer може да се погрижи тези данни да ги преобразува. Защо би искал да ги преобразува? Най-често би искал да ги криптира. Би искал да смени оригиналните единици и нули с други единици и нули, които само едната и другата машина да могат да си разбират. Има протоколи, правила и най-вече алгоритми за криптиране. Тези алгоритми работят на различни принципи, но в основата си тези алгоритми какво правят? Взимат едни данни, които, примерно, оригинални данни, единици и нули представляващи някакъв текст, може би, или някакви други информация, байтове, конвертират ги към други единици и нули и само тази система, която праща данните, знае как да ги конвертира, да ги криптира. Тези единици и нули стават абсолютно неразгадаеми и изглеждат като произволна последователност на единици и нули. Но всъщност не са. Защото тези единици и нули може машината, която ги получава, само и единствено тя да ги обърне в оригиналните единици и нули, които са пратени от машината. И обратно, тази машина може да криптира данните, така че само тази машина да може да ги прочете, за да не може никой по средата да ги разбере. Тук се намира слоят, който наричаме SSL или TLS. Тези два протокола, слоеве върху TCP, помагат да можем да изпратим нашата HTTP заявка в HTTPS или в така наречения формат, който е криптиран. Не разгадаем за междинните рутери, които пренасят нашата информация. Тук може да се случи и друго репрезентиране, смяна на репрезентацията на данните. Може да се направи, примерно, компресиране. Може данните да минат през, грубо казано, да се архивират, да минат през алгоритъм за компресиране, отново, който destination машината ще знае как да обърне обратно в целия им размер. Тоест, от нещо, което е толкова голямо, ще стане толкова голямо, за да се пренесе по-малко по мрежата, тъй като мрежата все пак е скъпо удоволствие да пренасяте големи данни. И тук в destination машината, в получателя, той ще може този оригинален пакет да го обърне в тоест получения пакет да го обърне в оригиналния. Това също е работа на presentation layer. Тоест presentation layer сменя единиците и нулите по някакви правила, които едната и другата машина могат да си разгадаят. И application layer, това е това, с което ние работим като крайен продукт от цялата мрежа, която е създадена. На application layer се намират всякакви протоколи, които можете и сами да си измислите, които пренасят данни. Може протокола, на който като пратите хай, ще получите хай, който е малумен протокол, но има това правило, че ако му се прати хай, той ще върне хай, защото това също е протокол. Това може да се нарече протокол и да го сложим на application layer. Всички от тези протоколи, които обменят вече данни, смислени данни, разбираеми за нас като девелопери данни, те се намират на application layer. Application layer е най-приятният layer да се работи на него и ние работим на него. Всичко надолу вече е измислено, направено, до голяма степен или се развива, но за него има хора, които се занимават с мрежи и те са по-задълбочени в тези слоеве. Те знаят как пренасят единиците и нулите, как работи оптиката, как се пренасят фотоните, знаят как се свичва между MAC адресите, как се ротират IP адресите, как се отваря порт в операционната система, как се слуша на този порт, как се пренасят данни, как се започва и поддържа сесия, как се криптира данните, как се компресират данните. Всички тези неща надолу не ни интересуват. Ние казваме, искам да изпратя от точка А до точка Б, даже да говорим с конкретика, ето тази информация. Това нещо се намира на най-последния слой от 8 модела. Това нещо, тези правила, че имаме хедър, това правило, че имаме хедър, че имаме две точки и че след тия две точки следва информация, че всеки ред е отделен хедър, това е правило от HTTP протокола. Това правило, че получавам после по същия начин информация под формата на хедъри, две точки информация, хедър, две точки информация и заедно с тези хедъри аз получавам и някакъв респонс, това нещо като правило, като описание се нарича HTTP протокол. Това е протокол от най-високо ниво от 7-ми леер. И ние като програмисти, понеже ние не сме мрежари все пак, работим с тези правила, с този най-висок леер. И тук има най-различни други протоколи. DNS, за който ви споменах. DNS, който обръща домейн име, pyrnosoft.unibg в IP адрес, той работи на application layer. При него пускате много прости заявки. Дай ми а записа на soft.unibg. И той ви връща а записа на soft.unibg IP адрес.
дай ми MX записа, т.е. мейл записа, мейл сървъра на softwareni.bg, когато праща мейли, DNS-а ви връща в текстов формат дори тази информация. Много от Application Layer протоколите работят като текстови протоколи, т.е. много от тях са на такова ниво, че дори хората, прочитайки самата заявка, разбират какво е пратено. SMTP е много популярен протокол за обмен на имейли между два сървъра. Когато вие влезете в Gmail и си напишете имейла, вие правите HTTP заявка. Обаче този имейл, когато влезе в Gmail, той по SMTP протокола го праща примерно на ABVBG. И ABVBG го прочита по този SMTP протокол, записва си го някъде локално и когато вие влезете през web, през HTTP в ABVBG като адрес, въведете юзернейма и паролата, се прочита от базата данни този имейл. Но между двете бази данни на Gmail и ABV, те си комуникират по SMTP. Скрито от нас те си разменят имейли по този протокол. И SMTP протокол описва как се праща attachment, как се праща получател, CC, BCC, хедери на имейла също имат хедери, как се разбира кой е получателя, метаинформация, самото съдържание на писмото, картинки, всичко това нещо е описано с някакви правила в този SMTP. Както HTTP-то ни връща HTML, който пък описва картинката, JavaScript-ите и така нататък, които трябва да се заредят. FTP протокол с залязващо значение за интернет, протокол за обмен на файлове, File Transfer Protocol, който вече все по-рядко се използва, тъй като има и по-хубави и по-сигурни протоколи за това, но това е протокол, който е казано по какъв начин две устройства могат да си обменят файлове и не само това, ми по какъв начин може едно устройство да пита, кажи ми списъка от файлове на тази папка, как едно устройство може да каже, кажи ми списъка от файлове в тази вътрешна папка, кажи ми списъка от папките, кажи колко е голям този файл, върни ми този файл, искам да го сваля, искам да ти кача този файл. Тези правила на обмяна на файлова информация на файловата система се правят по FTP. Може би сте се сблъсквали с FTP преди време, можеш да влезете в някакъв сървър FTP, да свалите някакво най-често нелегално съдържание и това се случваше благодарение на този протокол. Това са хубавите протоколи и най-вероятно протоколите, до които в 99% от случаите вие ще имате досег от тук нататък като програмисти. По-надолу вече, какво се случва? Presentation Layer работят TLS, SSL. Трябва да ги запомните. Това са два протокола и два начина за, криптиране на данните. Това са протоколи, които могат с ключове, публичен и частен ключ, да обърнат едни единици и нули в нещо неразбираемо и после тези единици и нули да ги върнат в оригиналния им размер. Това се нарича криптиране. Или компресиране, едно нещо да го свият като размер и после да го върнат в оригиналния му размер. TLS и Secure Socket Layer или SSL са двата най-популярни. Всеки сайт, който започва с HTTPS отпред, вие си обменяте информация между веб браузъра и сървъра по HTTP, но на по-ниско ниво тази информация е била преджуркана с SSL. И тук може да видите всъщност това нещо, ако отворите ето тук, отворите сертификата, може да видите, че някакъв Domain Secure Server е издал сертификат на SoftUni, валиден до 2020. И тук може да видите допълнителна информация, по какъв начин, какво е криптирането, какъв е ключа, ето го RSA, това са вече алгоритми за криптиране. Може да видите най-различна друга такава обща информация. Но това е сертификата на SoftUni, благодарение на който, когато вашия уеб браузър изпраща информация до SoftUni, той я криптира. И благодарение на същия сертификат SoftUni знае как да декриптира тази информация. И никой между вас и SoftUni не знае как да декриптира тази информация. Само SoftUni знае. И всичко, което изпрати SoftUni, подписано все едно, грубо може да го наречете подписано, но такъв подпис, който никой не може да подправи. Всичко, което е подписано от SoftUni, вие го приемате за чиста монета. Всичко, което сте подписали с сертификата на SoftUni, само SoftUni може да го отвори и да го разгадае никой друг по средата. Това така работи криптирането. По-надолу, сокети, PPTP, NetBIOS, това са различни протоколи. Примерно Apple си имат, разбира се, техен си, както винаги Apple си имат собствени виждания за нещата, те си имат собствен сет от протоколи. Та HTTP не са го пренаписали, но примерно NetBIOS те не ползват, ползват някакво друго нещо, но и те си имат някакви начини, по които да обменят данни на всяко едно ниво. По-надолу, транспорт леера. Тези
протоколи, които ние ги разгледахме в леко по-големи детайли, като TCP и UDP, работят на този транспортен слой. Тяхната работа е да гарантират, че пакетът ще бъде изпратен, а TCP да гарантира и, че пакетът ще бъде получен. IP, ротирането, Secure версията на IP или IPsec се намира на Network Layer, т.е. На това ниво, което знае как между рутерите да си проправи път пакета. Ethernet, MAC, всичко свързано с локални мрежи, всичко свързано с ротиране в рамките на някакви по-малки устройства като свичове, се намира в Data Link Layer. Той разбира от MAC адреси. Той знае един пакет за кой MAC адрес отива. Не знае за кой истински сървър извън локалната ви мрежа ще отиде. Знае, че отива на MAC адреса 3F, 5D и така нататък, което може да бъде примерно телефон. И на Physical Layer работят всички онези протоколи, може би сте чували, дори USB, Ethernet, в смисъла на RJ45 кабела, на стандартния кабел за интернет. 802.11, което сте го виждали в описанието на рутерите и на вашите телефони, когато си ги купувате, ABGN, AC и така нататък, са формати за пренос на данни между две устройства по безжичен път, използвайки радиовълни. Всяко едно от тези AB, GN и AC са проистекли в различен период от време и всеки един предоставя по-добри възможности, всеки следващ, разбира се, с по-голям обхват. Примерно вече до 300 метра мисля, че може да се пратят данни по Wi-Fi. По Bluetooth също има някакви ограничения, има нова версия на Bluetooth, USB-то се подобряват кабелите, Ethernet кабелите, т.е. LAN кабелите също получават се, оптиките също се намират кабелите на този слой. Съответно и протокола, по който Wi-Fi прехвърля една информация от едно устройство до друго, е описано в Physical Layer. Тук той не знае нагоре какво става с тия данни. Не знае, че те се интерпретират като IP-та, че се интерпретират като HTTP, че са компресирани. Работата на Physical Layer е да ги пренесе от точка А до точка Б, но тези точка А и точка Б са свързани директно помежду си. Тук не говорим за, както при IP-то, за връзка между нас и някои щати. Тук говорим за директна връзка при USB, при Bluetooth, при Wi-Fi, при LAN кабел, при оптика. Имаме връзка между две конкретни устройства. Затова при Physical Layer ние не се нуждаем да събираме информация за това на къде е тръгнал този пакет. Той ясно на къде е тръгнал. От един край на кабел до другия. Няма къде да се загуби. Нали? И затова Physical Layer няма такава служебна информация за дестинация. Вече нагоре тази информация, летяща по кабелите, се интерпретира като информация за дестинация. Но тук няма значение, тъй като са вързани две неща, едно с друго директно. Още веднъж само да припомним това, което до сега говорихме и горе-долу да ви дам представа, благодарение на някакъв, по някакъв начин съм се опитал картинки да намеря, как точно изглеждат информацията на различните нива. Най-високото, най-приятното ниво, нивото на което ние работим, за щастие, позволява на различни приложения да се измислят правила и да прехвърлят най-често някакви текстови данни или дори байтови данни. Една игра може да прати примерно 2 байта до друга игра, която да каже, играч номер 5 се е преместил надясно. Или шах, белия играч е преместил офицера на примерно или коня на C3. Това нещо се дава като информация по правила, които програмите си измислят. Вие си измислите тук протокола. Разбира се, има един куп вече направени протоколи за общи нужди като Web. DNS, казахме, File Transfer Protocol, Hypertext Transfer Protocol или HTTP, Simple Mail Transfer Protocol, всички тези работят на такова високо ниво. И покажа и SMTP, да виждате горе-долу едно екзампъл, че ще ви покажа. Отново, много къв, дори хората като го прочитат, могат да видят как изглежда един изпратен имейл. Имате си бодита. Айде да видим дали има хубав пример тук. Но колкото по-високо. Ето, това е комуникация между две устройства по SMTP, между два сървъра. Първия сървър казва: здравей, праща 220, това е код. Искам да се свържа към този адрес. Да използвам, примерно, ето такъв запис. Искам да ползвам, примерно, еди коя си услуга. Другия му казва: здравей, примерно, пренасочвам те или тук отговарям ти ето от тази машина. Това е, примерно, клиент. Сървъра казва, или, примерно, здравей, нали хендшейк правят. Праща се нещо, примерно праща се имейл с 250,
Сървър вика ОК. Вие пращате, всъщност, вие пращате from първо. Първа заявка пращате from. Казвате на кого искате да пратите имейла. Сървър казва ОК, намерих го. След това казвате примерно to, искам на този адрес. Сървър казва ОК, получих го. След това казвате искам на този адрес. Забележете, тук данните отново имат някакъв конкретен формат и правила. Има две точки. Има триъгълни скоби. Имате код от сървъра. Той казва ОК. Тук вие пращате някакви данни. След това форматирате някакво писмо, примерно по този начин. Пращате някакво съобщение. Сървър и казва ОК. Получих го номера на писмото в моята локална база. Е това. Вие казвате чао. Сървър казва чао. И заявката се приключва. Сега, а как точно пристигат тези текстови данни и се размятат? Това е работа на по-долните слоеве. Сесията, криптирането са работа на по-долните слоеве. Показвам ви просто, че application layer-а е много, такъв, много по-близък до хората. Колкото по-надолу слизаме, толкова повече се приближаваме до езика на компютрите, на който е единици и нули. На presentation layer-а, грубо казано, нашите данни се пренасят в такъв формат, неразгадаем за междинните преносители на данните. Обикновено тук става въпрос за криптиране или компресиране, за да се намали размера. Тоест, изведнъж тези данни започват да стават абсолютно неразгадаеми дори за нас, но могат да бъдат разбрани само от получателя. Или с картинка това изглежда така, нали? Искаме да покажем тази картинка, по мрежата се пренася тази картинка в дясно, но сървъра, получателя, може от тази картинка да се върне на тази картинка. Примерно, тук пикселите са разбити, размесени, разбъркани по някакъв начин. И така. Петия слой. Слизаме вече по-надолу. Сесийния слой. Тук вече става въпрос за създаването на нещо, което да държи постоянно връзка между две устройства. Този слой знае, че ако връзката се прекъсне, трябва да бъде възстановена моментално. Знае как да възстанови връзката, знае кога връзката е прекъсната. Примерно на този слой непрекъснато се пращат някакви празни заявки и питат жив ли си, жив ли си, жив ли си. И през това време, нали, отговаря сървъра, да, да, да. По този начин се поддържа някаква сесия. Да, горе-долу по този начин. Тоест, изпращат се, забележете, освен пакетите, едни синхронизационни малки пакетчета, които служат да се разберат двете системи помежду си, че още и двете работят и че сесията няма да бъде прекъсната. Пример, тук са, например, сокетите. Има много други, няма да ви тормозявам с пълния списък от пакети, можете да дойдете тук и да си ги видите. Даже ето вижте тук в Wikipedia са погрижили да ни ги разделят. Application layer, transport layer, internet layer, link layer. Може да потърсите какво се случва на session layer, ако искате повече информация, примерно и пишете OSI. Ето тук. И тук ще има един куп примери, даже може би още тук. Named pipe е socket. NetBIOS, SOX, друг начин за отваряне на връзка. PPTP, RTP, Real Time Transport Protocol. PDI, това на Google новото за размяна на HTTP. RTP е популярно в момента, примерно за когато правите интернет телефония и така нататък, WebRTC и така нататък, и така нататък. Това са протоколи, които се грижат да има канал за комуникация на ниво 5. Слизаме вече по-надолу. Този канал на комуникация е отворен, поддържа се, но трябва някой да пренася тези данни. Това се случва вече на по-ниско ниво, на четвърто ниво или транспорт леера, който се грижи само за това от една точка до друга точка да се пренасят данни. Забележете, той не се грижи да има сесия отворена, той не се грижи да се пращат имейли и някакви конкретни данни. Транспорт леера има единственото така предназначение да транспортира от точка А до точка Б пакет. Този пакет бива засилен от точка А до точка Б. Може да бъде проверен при TCP, дали е пристигнал да се получи acknowledge и докато не пристигне да не се остави на мира връзката, т.е. да се спами докато не се събере целия, не се получи всички пакети, може да бъде UDP. Първате пакети от точка А до точка Б. Да, вярно не се интересувате дали е получен, но пак е работа на протокола да пренесе пакета от А до Б. Това, че не е успял, не е проблем за UDP. Но е негово задължение да прави такива прехвърляния, колкото успее.
Разбира се, пак ви казвам, пропускането на пакети се случва много-много рядко. Може да се случва 1 на милиард, може да се случва 1 на милион. Ако мрежата е по-слаба, може 1 на 100. Но не е чак такова, не е толкова срещано да се загуби пакет, колкото звучи, нали, от описанието. Така, този слой се грижи за проверка на данните. Ако липсва пакети, както ви казах, при TCP-то прави Error Correction. Error Correction е отговорност на този слой. Всички други слоеве нагоре разчитат, че данните, ако използват TCP, ще бъдат получени. Никой не го интересува на горните слоеве да си прави проверка дали са получени данните. Тяхна работа е да знаят, че е станало вече. А работа на този слой е да го направи. TCP и UDP са най-характерните за слой 4. Те се намират по средата. Говорихме вече за тях. На слой 3 какво се случва? На слой 3 вече имаме ротиране на пакета по IP. Тук работи интернет протокола. Тук работят IP адресите на ниво 3. Тук работи вашия рутер вкъщи, тук работят рутерите в интернет. Рутера е устройство, което работи до слой 3, на слой 3 всъщност. Той знае това, което идва към него, на къде отива. Знае IP-то, тук вече интерпретира пакета, информацията като пакет с информация за IP. Знае как се прочита IP-то от един пакет. Знае, че първите, примерно, 4 байта от хедера на пакета, или вторите 4 байта, защото първите са служебни, вторите 4 байта от пакета, ако ги прочете и ги обърне в IP, ще получи IP. И той знае кой е следващия рутер, на който да хвърли това съобщение. Това се случва на този слой. Тук отново забележете, TCP и UDP не се интересуват вашия пакет през какви пътечки ще мине, през какви пътища и магистрали в интернет ще мине. Те се интересуват просто да мине. А тук вече е тук вече информацията и логиката по това как протича пътя. Тоест тук е с едно автомобила, който се движи по пътищата, познава знаците и знае как да стигне до правилния, до правилната дестинация. IPsec, което е IP плюс някаква аутентикация, работят на този слой 3. Разбира се, има и други протоколи, които може да видите на слой 3. ICMP, IPsec, който ви казах, Apple Talk, естествено Apple си правят винаги техни си неща, защо да използват стандартите, но разбира се използват и IP. Тук се намира IP версия 6, тук се намира и IP версия 4. Слизаме още по-ниско ниво. Мястото, където работим с, като хардуерно устройство на този слой, работи Switch. Switch е едно устройство, захранвано от ток, с много малка логика в себе си, което знае на базата на MAC адресите, на къде да засили даден пакет. Той ни предоставя връзка, трансфер на данни не в целия интернет, което прави слой 3 и нагоре. Слой 2 прави транслация и прехвърляне, преобразуване на пакети в рамките на node-to-node, вързани в обща някаква мрежа. Евентуално поправя грешки, ако намери, защото всеки пакет си има някаква чексума, т.е. както ЕГН-тата ви, може би сте забелязвали, има една специална цифра в ЕГН-то, която се генерира от другите 9 цифри. Така и тук има няколко бита, които се генерират на базата на другите битове. Тоест, това се нарича хеширане. Ако при получаването на битовете и чексумата не съвпадат, пакета се изхвърля и се поисква нов. Но това се случва на ниво, вече на много по-ниско ниво. Не се случва между две устройства от тук до щатите, а се случва между две устройства в рамките на една малка, много малка мрежа. Така, прави Media Access Control, MAC адреса работи тук, MAC Layer и Logical Link Control, LLC Layer. Съответно, едното капсулира мрежовия слой, проверява за грешки, синхронизира фреймовете, с фреймове вече наричаме по-малки, още по-малки пакети, и MAC контролира как девайсите, устройствата в рамките на една мрежа имат и получават пакетите, които са пратени. Защото един пакет, пратен в една мрежа, може да бъде пратен до всички други пакети. Един пакет в една мрежа може да бъде пратен и само до едно друго пакетче, до едно друго устройство. Тоест, този слой определя един пакет на къде да бъде разхвърлен в рамките на мрежата. Това е малко по-особен слой, но без него няма как да се направи някаква локална мрежа. Тук работят ATM, Asynchronous Transfer Mode, Medium Access Control или MAC, или тук идват и MAC адресите. Ethernet също работи на този слой. И най-ниският слой, може би най-лесният, е физическата размяна на тези единици и нули.
Тук виждате, че единиците и нулите са обвити в някакви други, имат си хедери, имат си дестинация, source, знаят през кои, на кои други устройства да бъдат пръснати, а тук нямате такава интерпретация и такова разбиране. Тук имате крайният резултат от всичко нагоре. Имате единиците и нулите. 1-0, 1-0, 0-1, 0-0 и това са устройства, които пренасят, има ток, няма ток, има ток, няма, или ето ти фотон, фотон и примерно отрицателен фотон. Не знам как е направено конкретно в, при преноса с оптика, но има вариант, при който да се интерпретира преноса, електрическия сигнал до единица и нула или данни. При електрическия сигнал е лесно, нали? Там имате отрицателно и положително напрежение. При оптиката ще видим как е. Но има в крайна сметка вариант от едно устройство до конкретно друго устройство. Забележете, тези устройства са свързани, пак припомням. Те не се намират през 5 други устройства или през 10 други устройства, не се намират през океана. Най-често са близки едни до други или ако са на няколко стотин метра, то те са вързани с кабел. Или Wi-Fi, или сателит, или нещо, което знае точка A и точка B и няма объркване. Не може, тук нямате намешени други устройства, както имате тук. Тук имате други устройства, затова имате адреси. Тук имате кабел, най-лесно си го представете този слой, като да си вържа единия компютър с другия компютър с два кабела. И това се случва, този пренос на това ниво. Нали? Сигнала не може да излети от кабела, не може да изчезне. Той стига просто до крайната си дестинация, затова този физически леер работи само с единици и нули, не интерпретира единици и нулите по никакъв начин и не го интересуват какво са записани в тези единици и нули. И вече може да се пренася чрез кабел, светлина, електрически сигнал в кабела, радиосигнали чрез някакви вълни до сателита примерно и така нататък. Ethernet, USB, Bluetooth, Wi-Fi, кабела, всичко това нещо, което имате тук и свързва две устройства директно, се намира на този слой. Това е всъщност ZOSI модела. Всичко е абсолютно логично, както ви казах и в началото, при мрежите. Всичко е направено по такъв начин, че той, нали, нормално да е логично, тъй като нещата са свързани в интернет, нещата са свързани в програмирането като цяло и просто едното нещо е предшественик или основа за другото нещо. Това е основа за този слой, за втория слой, втория слой е основа за третия и всеки слой се възползва от този надолу да му свърши работата и той да надгради тази свършена работа с нещо друго. Къде с адрес, къде с валидация на пакетите, къде с сесия, къде с компресиране, примерно, или как ми изчезна думата, или с нещо друго и така нататък, и Application Layer накрая да използва всичко това надолу, за да си свърши работата. Така. И сега ще минем набързо през тези устройства, за които споменахме. Отново за обща култура, никой няма да ви... Това пък най-малко ще ви питат на работа, като отидете. Но е хубаво да знаете, все пак работим с компютри, горе-долу как се наричат устройствата и каква работа в крайна сметка вършат. Най-основните устройства са кабели, рутери, радиосигнали, разбира се, светлина, репитери, т.е. усилватели, хъбове, свичове, бриджове, гейтвей, фаерволи и NIC или мрежови карти. Може би сте ги чували, виждали, повечето неща са ясни. Ето първа най-интересна карта на оптичните канали, които свързват целия свят в момента. По-дебелите оптични канали. Те минават под океана. Тук може да видите горе-долу къде минават. Някои минават близо. Слагат се с едни големи кораби. Набиват се надолу в земната повърхност. Разбира се, обвити в достатъчно добра обвивка, така че да не се разложат от водата и да не ги изядат дълбоководните риби. И те пренасят в толкова дебели... Това всъщност не е едно тънко кабелче, което е нарисувано тук. Това са огромни снопове от кабели. Всяка една връзка, която виждате тук, е огромен сноп от кабели. Но горе-долу може да се ориентирате как е построена мрежата в света. Най-много влизат, както може да видите, през UK и през Холандия. Холандия е един от големите хъбове. И повечето по-натам продължавате тук към Русия, Естония, Финландия, към азиатските държави. Ето тук Индия виждате. Индия също е голям хъб.
Така, виждате към Индонезия, Япония, Китай. Има към Африка също, разбира се. Южна Америка, Северна Америка, от тук влизат и излизат най-много, но те започват от източното и от южното крайбрежие, тъй като по средата вече са изградени снопове и рано тези оптики минават основно под океана и под моретата. Така. Това е, всъщност Египет също е голям хъб на такива мрежи, но така е изградена в момента оптиката, за да не се използват сателити, както едно време в началото са били вързани европейската, примерно лондонската или UK-ската мрежа с щатската. Тук са, вече са измислени оптиките. Оптиките са изключително добре направени при преноса на данни. А друго много популярно устройство, освен кабели, оптики и въздух, е рутера. Рутера е фундаментално устройство за интернет. Рутера работи на слой 3, работи на IP слоя, на IP протокола. И рутер, както може да бъде това мизерно устройство, което имаме всички вкъщи, т.е. под мизерно имам предвид незначително, така може да бъде и това вдясно, което виждате. Огромен рутер, стотици от които има, например, само в рамките на Холандия, за да пренася всичките данни между различните устройства. Има такива и в София, и в Пловдив, и в по-големите градове в повечето държави. Всичко това е рутер, всичко това може един сигнал по IP-то и над таблицата да го прехвърли към следващия рутер, според това на къде този пакет трябва да отиде физически. Защото в крайна сметка IP-то води до физическа машина, която някъде в света се намира. Устройства като репитери, хъбове, това са усилватели на сигнал, те работят с ток, тъй като един LAN кабел не може, както една оптика, не може до безкрай да пренася един сигнал. Този сигнал се губи. Може би ако сте учили по физика или може се досещате, знаете, че на сигналите им въздействат различни сили. Получава се интерференция, сигнала се модулира, пречупва се и той леко полеко се намалява. Репитерите се слагат на всеки няколко стотин метра, примерно, които прочитат сигнала и го засилват нататъка. Същия сигнал, благодарение на ток, го продължават. И тези репитери сложени на такова разстояние, така че да се гарантира, че няма да има загуба. Сега, ако има магнитна буря или някаква, примерно, грамотевична буря и използвате интернет от сателит, може би сигнала ви ще бъде нарушен. Но ако използвате оптика, на оптиката и въздействат много малко външни условия. На оптиката, например, понеже това е светлина, фотони, много малко могат да и въздействат външни влияния. И затова оптиката се счита освен за най-сигурния начин да се пренесат данни, най-бързия, заради факта, че използваме светлина, тя е по-бърза от преноса на електрони, който също е достатъчно бърз, но има няколко процента, с които светлината го бие. И тези репитери и хъбове служат за нещо такова. Репитера получава сигнал и го засилва. Хъба е нещо, което взима един сигнал и го пръска на няколко други места. Примерно, хъба е репитър за няколко устройства. Хъба може да вземе един сигнал и да го пръсне, да го препрати на 5 други устройства. Нали? Той прави така нареченото свързване звезда. Което получи и го праща на всички други. Полезно е в доста ситуации и работи на левел 1. Защо работи на левел 1? Вече може сами си отговорите. Защото не го интересува какъв е сигнал и на къде отива. Той взима сигнала и го пръска просто. Единиците и нулите пак ги праща като единици и нули, но ги праща по 5. Репитера пак праща единиците и нулите, но ги праща наново с по-силен електрически импулс, сигнал. Затова работят и двете устройства на ниво 1. Switcher обаче е устройство, което свързва няколко машини помежду им в рамките на локална мрежа. Например, ако имате вкъщи телевизия плюс интернет, плюс още няколко устройства вързани с кабел, те най-вероятно влизат в един общ switch. Switcher работата му е не просто да пръсне сигнала, а да го пръсне умно. Т.е. да го пръсне само на там, на където трябва да отиде в рамките на мрежата, използвайки MAC адреса. Съответно, Switcher също така знае, че там също се използва термина порт, но порта в Switcher означава на кой физическо гнездо в Switcher е влязъл кабела. Ако е влязъл на трето гнездо и трето гнездо се опитва да прати данни на четвърто гнездо, Switcher взима решение кои данни на къде да прати. Затова той не работи толкова глупаво просто да засилва данните и да ги повтори като
другите устройства. Switch разбира MAC адреса, на който, нали, MAC адреса е този порт, този гнездо, букса, която трябва да бъде препратен сигнал, и това е неговата работа. Bridge също работи на ниво 2. Bridge свързва, само че той е малко по-различен, той свързва две отделни мрежи помежду им, с обща връзка. Bridge прави, както името му говори, прави връзка между две еднакви мрежи. Между два рутера, примерно, може да направите бридж с някакво устройство. Gateway-а върши работата на бридж, но поради спецификата, поради с която работи, а факта, че той работи с връзване на две различни мрежи, с различни протоколи, т.е. това са две мрежи, които не си говорят на един език. Gateway-а прави те да си говорят на един език. Затова Gateway-а работи на ниво 4, 5, 6 или 7. Т.е. Gateway-а връзва две устройства на определено ниво от 8 модела, но не ги връзва насляпо, както бриджа, просто да ги върже. Когато те си говорят на един език, при бриджа е лесно. Когато си говорят на различни езици, т.е. използват различни протоколи, например, имате Apple рутер, който трябва да си говори с рутер, който, примерно, е не Apple-ски или някакъв такъв пример, абсолютно не си говорят на един език, не използвате ни същи протоколи, Gateway дига абстракцията на такова, на това ниво 4, 5, 6 или 7, на което те ще започнат вече да се разбират. Тоест, на такова абстрактно ниво, че да могат да си говорят вече на един език. И последното устройство, което имате всички и в телефоните си дори, в телефона, разбира се, не изглежда така, тъй като в телефона е много по-мъничко, но така наречения Network Interface Card. Това е всяко едно устройство, което всеки един порт, който може да пъхнете някакъв LAN кабел. Казано по-абстрактно, Network Interface Card, в него могат да влязат различни кабели. Network Interface Card може да бъде дори нещо, в което не влизат кабели, каквато е Wi-Fi картата на вашия компютър. Примерно повечето лаптопи имат по дължината на монитора антена, Wi-Fi антена, която е вързана с някоя от платките долу в дънната платка, и благодарение на тази антена се четат всякакви сигнали, които летят в въздуха, и онези от тях, които изглеждат като да са между вас и рутера, се обработват, разбират се и се интерпретират като сигнал. Това също може да го наречем Network Interface Card, макар че дори и на телефона ви самата карта, тя е минималистична, работи с Wi-Fi. Имате друга минималистична карта на телефона си, която работи с 4G, 3G, скоро ще има и 5G или с някой друг протокол на комуникация между вас и клетката на мобилния оператор, която се намира най-близко до вас. Така, може да имате вътрешни, външни LAN карти и така нататък. NIC, това не е толкова интересно. И последно за лекцията. Всъщност, имате ли въпроси или сте се ограничили този път? Има, добре. Ще ги отговорим, разбира се. Ще задържим още 2-3 минутки. Преди това само да дадем един поглед напред в бъдещето на интернет, на къде отива да се развива интернет. Видяхте, че хората вече са помислили за бройката IP адреси и са направили IP версия 6. Но интернет отива в посока да има все повече и повече свързани устройства помежду си. След 2 години, в момента са 4 милиарда, след 2 години казват, че ще има 7,6 милиарда хора, използващи интернет. Това се дължи на два отделни факта. Един е, че популацията на Земята по принцип е растяща, а втория факт е, че в момента се работи по инструментариум и сателити се вдигат в орбитата, които да разпръснат сигнал до точки от Земята, които нямат хубава свързаност. Това са Централна Африка, това са различни държави или места в държавите, които по една или друга причина нямат хубава свързаност. Дали заради атмосферни условия, дали заради недостъпност, дали заради факта, че са по-малко развити от други държави и места, и затова до там не стига интернет. Да, и работи се, и Amazon работят по този въпрос, и други големи компании да вдигнат хиляди сателити. И в момента има десетки хиляди сателити в орбитата на Земята, но да дигнат хиляди, които се грижат само и единствено за това да пръскат интернет на разни места, където интернет няма. Facebook се занимаваха също с подобен проект. През 2020 също статистика е, че ще има 50 милиарда устройства, свързани в интернет.
Това не е също очудващо, защото реално в тези устройства, както ви казах, един типичен модерен хоум, дом сега или след години, ще има едновременно свързани в мрежата компютър, лаптоп, таблет, телефон или телефони, зависимо с колко има в домакинството, телевизор, всеки смарт телевизор се връзва в интернет. Security камерите се връзват в интернет, климатиците, смарт часовниците, принтера ви се връзва с интернет, музикалните плеери до голяма степен, светлината понякога също може да се контролира от интернет. И само до тук изброихме повече от 10-11 устройства, които се връзват с интернет. Хладилниците също се разработват, разбира се, България ще е една от последните, не от последните, но няма да е една от първите, в която ще се вкарат такива хладилници. Хладилници в момента има в доста домове, които са свързани директно с интернет, анализират какво има вътре в хладилника и директно правят онлайн поръчки на неща, които вече са свършили. И това не е научна фантастика, това е реалност, която в момента се случва. Тези хладилници анализират вътре съдържанието, знаят кога млякото е свършило, знаят какво е мляко, знаят откъде да го поръчат. Както музикалният ви плеер, примерно, знае, че сте уморени, понеже е свързан с телефона ви, може да ви пусне някаква класическа музика, да намали светлината. Принтера ви, разбира се, принтира. Никой принтер вече не е свързан с кабел с компютъра, както едно време беше. Всички съвременни принтери, може би принтер на от първите устройства, които основно започна да работи по бежичен път. И много-много други устройства. Разбира се, камерите също работят с LAN, с интернет. Всички тези устройства са вързани или в локална мрежа, най-често са вързани в някаква глобална мрежа или направо в целия интернет. Тук се възникват най-различни въпроси от гледна точка на сигурността и така нататък, но няма да сега да задълбаваме. Друго много популярно така развитие на нещата, Internet of Things, за който вече ви споменах още в началото на лекцията. Различни сфери на човешко, на хората и на индустрията, различни индустрии, започват да възприемат този подход. Всяка една машина, например, в производството да бъде вързана в обща мрежа. Всяка една машина да знае работи ли, не работи ли, каква е температурата, например, особено за генераторите на енергия. В агрикултурата, т.е. в земеделието, животновътството, всяко едно животно може да бъде вързано с так, да се следят кое животно къде е минало, да се следи всяко едно парче земя, какво качество има, кога е, колко е влажността му, слънцето колко е грял днеска, има ли замърсяване там или пожар дори. Всички тези неща са едно по едно отделно устройство, големи понякога колкото нокът. Някои са големи колкото най-популярните и най-ефтини са големи колкото кредитна карта, но те са толкова малки, че да не пречат на самото растение, примерно да израсте. Слагат се там в почвата, замерват качество и всичко и се връзват в една голяма мрежа. Това се нарича Internet of Things. Healthcare в момента е много популярно, примерно хора с диабет да им се следи кръвната захар, хора с най-различни така, с високо кръвно да им се следи състоянието. Това са едни, примерно, гривни или дори ако щете, в момента има и разработени, това отново не е фантастика, чипове, които се слагат вътре в рамките на хората, звучи малко зловещо, но всъщност им помагат, защото замерват качеството на кръвта им, кръвното им, примерно, един куп неща, които са важни за здравето на самия човек, кръвната захар и подобни, които директно изпращат информация, не само изпращат информация, събират я и после лекаря или дори машината може от тази информация да извлече някаква друга информация, като например диета, болен ли е човека и така нататък. Всяко едно от тези устройства, гривна, дори гривната е най-простото, са вързани към интернет по един или друг начин. Могат да са вързани през Bluetooth към телефона ви, телефона ви да е вързан с интернет, но тези устройства работят по един или друг начин и изпращат информацията някъде. Особено за хора епилептици, много е важно устройството да е вързано с интернет, за да може моментално да изпрати информация до службите и да пратят примерно линейка. Умните домове, колите също отиват в такава посока. Smart City също е много популярен термин в момента и е свързан с интернет. Неща, които и в момента има и в България по така напредналите, замерват различно колко е замърсяването. Сега в София е много популярно, зимата особено. Във всяка една част от София накрая се събира тази информация, се изкарва една карта,
паркирането, къде има свободно място, къде няма. Това е също информация, която може една система да провери и да изпрати в интернет и вие да видите от телефона си кое е свободното парко място, вместо да обикаляте центъра непрекъснато. Генерирането на енергия, въобще необятане света на интернет и като цяло на компютрите, но всяко едно от тези неща, което е свързано с компютрите, е свързано и с това тази информация да бъде пренесена, изпратена и систематизирана. И е много интересно на къде се развият тези неща. И ние сме част като веб девелопери от този веб интернет базиран свят. Така, нека да погледнем въпросите. Да се опитаме набързо, не са чак толкова много да отговорим. И така. Радвам се, че ви харесват лекциите. Радвам се, че се мотивирате да продължите напред. Отказването е най-глупавата грешка, която може да направите. Не само на този етап, а и по принцип от програмирането, тъй като, както виждате, не само, че е доходоносно, а и света, в който работим, е доста добре. Така доста добре се развива и всъщност ние сме част от бъдещето, правейки всички тези неща. VPN, проследим ли е реално или просто така казват за рекламата? VPN е Virtual Private Network съкращение. Това прави една връзка между вас и едно друго устройство. И тази връзка прави преноса на данни защитен. VPN-а прави нещо като свързването с другата машина, все едно е машина, която е близко до вас. Не толкова защото е бърза, защото е сигурен преноса на данните и имате директен комуникационен канал към тази машина. Тоест, все едно свързвате две машини от един край до другия край на света заедно. VPN-а по принцип се използва от крайните клиенти, за да може да се скрие оригиналния IP адрес на човек. Човека, който използва VPN, заставяйки зад VPN-а, той го ползва като нещо като прокси. Всичките заявки влизат в VPN-а, излизат от VPN-а и външния свят вижда вашия адрес като адреса на VPN-а. А само вие VPN-а знаете, че има връзка и между вас. VPN-а просто ви проксира тези заявки. VPN-а може да означава и връзка между няколко машини в рамките на, примерно, ако започнете работа някъде, вземете си work from home, т.е. да си работите от вкъщи, за да работите на машините и на ресурсите, които има в компанията, вие се връзвате към VPN-а на компанията и така получавате през защитен канал достъп до всички ресурси на компанията. Все едно се намирате вътре в компанията, все едно сте в нейната мрежа. Тоест, VPN-а ви връзва все едно в мрежата на дадена компания. Дори без вие физически да сте в тази мрежа. Така, ето Air Sofia, тук колегата е дал като адрес. Това е един пример за Smart City. Това е място, което използва сензори от цяла София за качеството на въздуха. Е в момента окей, разбира се. Тук не толкова. В Бъкстон, но това събира информация и визуализира карта на качеството на въздуха в София. Това е пример за Smart City. Защо Smart? Ами, защото много малки устройства, Internet of Things, събират информация, пращат ги към някакъв сървър. Някакъв сървър обработва тази информация и ви я визуализира върху карта. Това е пример за Smart City. Или, ако някой ден, след много години, в София вкарат за паркирането по центъра, локация, къде има вече свободно място, всяко едно място бъде тагнато, вие ще знаете и ще може да си запазвате и да си плащате и да си резервирате място за паркиране, още преди да сте тръгнали. Но това е в далечното бъдеще. Всъщност и в България го няма, но го няма и в други държави все още толкова. Китай, по-скоро Япония са пионери в тези смарт неща, така че първо там ще се вкара, ще се провери и после ще дойде при нас. Според вас VPN и Onion наистина ли помагат да останеш анонимен? Да, сигурно спомагат и двете. Задължително ли е да проверяваме домашни на колеги? По принцип е задължително, от гледна точка на това, че получавате точки за тези проверки. Ако не получавате точки, ако не искате да проверявате, няма да получите просто точки. Благодаря ви отново за хубавото мнение. Кога ще се появи 5G в България? По принцип 5G се появява вече в Австрия или ще ви излъжа, но някои от по-развитите от нас държави. Леко по леко ще се появи в Китай скоро, а може би до 2-3 години ще се появи в България 5G. 5G е вариант да използвате интернет, но много по-голям канал, много по-бърз и много по-оптимално, отколкото в момента, примерно през 4G. И
Интернет, и това още е един пример как интернет се развива. Нали? Развиват се дори комуникациите между вас и мобилния оператор и използването на интернет през мобилен оператор. Някога влизал ли съм в Deep Web? Влизал съм от чисто любопитство. Влизал съм, защото в Deep Web има новинарски сайтове, неща, които няма да може да прочетете в обикновените новинарски сайтове. Нали? Там има, също там има новините преди да стигнат до обикновените новинарски сайтове, когато, когато те са свързани с... да кажем някой комунистически режим, като в Северна Корея и подобни, те или Сноудън. Сноудън беше качил първите си данни, ако си спомняте случая Сноудън, също има много хубав филми за него, мисля, че ги беше качил в Deep Web, тъй като там правителството няма контрол да свали съдържанието толкова бързо и могат журналистите да влязат, да свалят, да си преровят информацията, която ги интересува и никой не може толкова бързо, даже никой не може да свали сайт от Deep Web, освен ако не накара създателя му да го махне, но това е. Носят се най-различни легенди за Deep Web. Какво има? Silk Road също е нещо, което е реално съществувало. В момента има други алтернативи. В Silk Road се продаваше, се е продавало най-различни наркотични вещества, примерно, прекурсори за създаването на различни амфетаминоподобни неща и те се пренасят щат в щат или през щатите. Може да си поръчате, оттам имах като истински сайт за пазаруване. Нали, имате оценки на продавача, имате коментари, имате, нали, хареса ми доставката, много добър продукт. Тези неща, да, това са истински сайт, но това е сайт, който не може да вире в нормалното интернет пространство. Може да вире само в такива. Това Silk Road беше съществувало с години, много години, преди по някакъв много странен начин да го намерят и да го свалят, и то защото грешка беше направил самия му създател. И там се плащаше с нещо друго, много популярно, вече не толкова, с биткоини. Тоест, вие не давате, не могат да се проследят, както биткоините преноса им не може да се проследи, кой на кого какво праща, кой седи за определен адрес, така и в Deep Web не може да се проследи кой седи за даден компютър и дадена заявка, която правите. И комбинацията от тези две неща направи един такъв сайт като Silk Road да съществува. Нали, да придобие такава популярност, че човека му, който седи и беше изкарал някакви хиляди биткоини, които се равняваха на милиони долари, с факта само, че е направил този сайт. И други неща такива виреят там. Някои само слухове, други ги има наистина, но това е общо взето. Има и полезни употреби на Deep Web. Ще се видим с вас, тези от вас, които са в .NET, в C#, ще се видим на Web модула. Там има още по-интересни неща, с които ще си говорим. И другите от C#, ще се видим в понеделник, разбира се. И така, добре, благодаря ви много и малко ви издържах, но приятна вечер ви пожелавам.